Добро утро, денят започва. Аз съм Христина Христова. Благодаря ви, че днес се събуждате в нашата компания. Тук сме заедно с Юлия Наева, Иво Бързаков и Павлета Терзийска. След малко ще ви кажем какво сме ви приготвили в предаването с редактора днес Габриела Гаврилова, но ще ви издам само, че очакваме тук професор Тодор Кантарджиев. Така че всичко важно, което считате, че може да го питате, може да го направите на нашата фейсбук страница. Сега обаче към акцентите на новините днес. Здравей, Юлия. Здравейте и от мен. И днес ще следим какво се случва в страната след проливните дъждове, защото все още има затворени пътища, места без електричество. Разбира се, ще погледнем и към актуалната картина на разпространението на COVID-19. 7% са новите случаи. Това показва данните на един информационен портал. Знаете, вчера пристигнаха ваксините на Модерна у нас, като първата такава ще бъде поставена в столичната болница Майчин дом. Ще имаме пряко включване оттам, за да видим как точно ще се случи процедурата с тези Модерна ваксини, които са наистина много малка бройка, за сега остават само в София. Ще погледнем отново към случващото се отвъд океана. На фокус, знаете, президента Доналд Тръмп, който е подложен за втори път на импичмент. И правителствена криза в Италия. И за това ще обърнем внимание след малко в първата ни емисия. С Галя Крайванова, която подготвих. За сега дъждовете, поне на местата, които бяха много критични, спряха. Какво ще бъде днес обаче времето, Павлета? Добро утро! Днес започва застудяване с умерен и силен вятър от запад-северозапад. Ще продължи да нахлува студен въздух и максимални температури днес между 0 и 5 градуса. Освен това, отново ще се заоблачи от запад и ще има и валежи от сняг. Най-напред в западната част от страната. Доста мразовито утро, наистина, така че подгответе се за това, ако ви се налага да излизате в този час, навън е много студено. А какви ще бъдат акцентите ни в спорта, Ива? Ами в спортните новини ще си говорим за триумфа на националния отбор по волейбол, мъже над Австрия, разбира се, с 3-1 гейма във вчерашния ден. Ще си говорим и за много футболни теми, тъй като имаше много изненади в турнира за купата на Германия, най-вече свързана една голямата бомба, свързана с Байер Мюнхен и отпадането на тима. Добре, така маркираме началото на днешното предаване. Останете с нас до 9. Ето и първите за деня новини по света и у нас. Денят започва в четвъртък. Кой ще е първият вакциниран с новата ваксина на Модерна? И още, как се изпълнява вакцинационния план и кога да очакваме промяна на противоепидемичните мерки? Гост – професор Тодор Кантарджиев. Продават на търг помещенията, в които се намира спешният център в Бобов дол. Как ще се осигурява медицинското обслужване на пациентите? Жандармерия в Мездра. След трагичния инцидент с простреляното 8-годишно момче, каква е ситуацията на живо? Възможно ли е военен кугър да бъде превърнат в медицински хеликоптер? За какво да внимаваме, когато пътуваме при зимни условия? Съветите на експертите. Хриси, сега към теб и акцентите от вчерашния ден. Един инцидент беляза вчерашния ден. Проследихме го в новините по света и у нас и е всъщност продължение на случка от миналата седмица. Напрежение отново в Мездра след трагедията с загиналото 8-годишно дете. По информация на по света и у нас, малко след обяд вчера от фамилията на опечеленото семейство са отишли пред дома, където стана инцидента. Штурмували са къщата, изпочупили са прозорци и са обърнали две коли паркирани на улицата. Малко след 12 часа и 30 минути в местната полиция е подаден сигнал за безредици пред дома на задържание за смъртта на 8-годишното дете в града. Според източници на по света и у нас, пред къщата са се събрали близки и роднини на загиналото момче. Те започнали да замерят с камъни прозорците и да кръщят обидни думи за семейството на задържания Димитър. Пред нашата камера дядото на жертвата нито отрече, нито потвърди, че участниците в инцидента са негови близки, но обясни своята версия защо се е стигнало до напрежението. Всичко беше нормално до вчера, до към 17 часа, когато започна да се получава информация по различни пътища, че по време на происшествието бащата на детето, който е основният заподозрян, разполага с телефон до не знам до кога, може би денонощи. Знаем едно конкретно, че 8.32 е водил телефонен разговор с така наречения ечо-мафията. Искам среща с господин Борисов. След намесата на полицията и сили на жандармерията, напрежението беше овладяно. Прокурори и разследващи започнаха да разпитват свидетели и да издирват участници в безредиците.
В град Мездра има образувано досъдебно производство. Същото е образувано по два текста от наказателния кодекс. Единият е за хулиганство по член 325. Другият текст е по член 216, а именно повреждане на чуждо имущество. Издирват се участвалите в това деяние. Същите ще бъдат задържани. Ще бъдат извършени необходимите следствени действия. В момента се извършва оглед. Ще се разпитат свидетели, ще се извършат разпознавания. И по преценка на наблюдаващия прокурор ще се прецени спрямо кои лица ще се евентуално вземат мерки за неотклонение. Според дядото на загиналото дете, който е бивш депутат от БСП и лидер на партия Рома, Тома Томов, са допуснати нарушения при разследването за смъртта на 8-годишния Тома. Местопроизшествие нарушено. Майките си не продължават да се движат там, дето убито детето, в фоето, там на къщата. Там на то се налага после последващи процесуални действия. Ще дадат огледи допълнителни, да речеме, експертизи. Те някой ще гарантира, че това местопроизшествие вече е също, както било в момента. По-рано днес главният прокурор Иван Гешев и главният секретар на МВР Ивайло Иванов бяха в Мездра именно заради инцидента, при който в петък бе открит 8-годишният Тома. Двамата разговаряха с наблюдаващия случая прокурор Цветомила Пашовска, както с полицейските началници от Враца и Мездра. От прокуратурата съобщиха, че обвинител номер 1 е уверен, че разследването ще бъде бързо, всеобхватно и в максимално кратки срокове ще разкрие обективната истина за разигралата се трагедия в петък. След проливните дъждове от последните дни и наводненията на места, нова изненада за жителите на Своге, буквално плаващо сметище. Вижте. Днес река Искър на входа на ВЕЦ Своге прилича по-скоро на сметище. Тук могат да се видят както изхвърлени електроуреди, така и пластмаса и въобще всякакви битови боклуци. Официалното обяснение за тази ситуация е, че високите води на река Искър от София насам в последните дни са изкарали на повърхността боклуци, които така или иначе се намират в реката. От къщите се извозва редовно и от селата гледам, че се извозва редовно. Но тук сега това всичко го докара, това идва от София този боклук. Река Искър, аз пак казвам, тя изцяло е в отговорностите на басейнова дирекция. От ВЕЦа, край който са се събрали боклуците, казват, че не е тяхна работа почистването на реката. Но ние, като социално отговорна фирма, още при строителството на тези централи, сме предвидели автоматични съоръжения, които почистват тези боклуци. От ВЕЦа се надяват съоръженията им да успеят да разчистят събралия се боклук до 3 дни. Вода от проливните дъждове и боклуци заляха средец. Въпреки че има поставени табели за забрана да бъдат изхвърлени отпадъци, деретата в град Средец са пълни. Затова направо не ми се говори. Даже съм виждал, спира от колата, отваря багажника, хвърля и заминава. Това е живо престъпление. Приляди лето, боклуците идват на махалата. Никой не обръща внимание. Преди да започне да вали, всичко тук беше изчистено. Община Средец има разработен проект. Сме одобрени, но така или иначе правим всичко възможно да намерим средства за финансиране, тъй като да приключим тази сага с това, което виждате. Комисия извършва оценка на щетите по личната настилка и къщите в Средец. Пострадалите от наводненията фермери могат да подадат заявление за обследване на унищожените ниви, за да получат компенсации, съобщиха от Земеделското министерство. Помощи ще има и за пострадалите от бедствията граждани, обяви социалния министър Деница Сачева. Там, където имаме пострадали граждани от валежите и от предошлите води, още в понеделник вечерта службите за социално подпомагане са участвали в обходите. Имаме готовност, отпуснали сме 375 лева еднократна помощ на тези, които са подали заявления, хранителни пакети и продукти и имаме готовност също да отпуснем еднократна помощ за онези, които са загубили документите си, личните си документи заради кризата. Първата пратка от ваксините на Модерна вече са у нас. Имунизациите с тях започват от днес. 2400 дози от ваксината, вече одобрена от Европейската комисия за ползване, е у нас, а до края на месеца от нея ще пристигнат още 4000 дози.
първа доставка от ваксината на Модерна. Според здравния министър, до края на месеца трябва да дойдат още общо 39 000 дози от двете ваксини и да приключи първата фаза от ваксинирането. Там, където всички желаещи лекари са получили ваксината, ще се премине към следващата точка в плана. Стартираме започването и на втора фаза, като тя ще започне от домовете за възрастни хора и от учителите. За учителите се планира още една допълнителна стъпка. Имаме план да тестваме всички български учители. Този план е коментиран с министър Вълчев и този план ще се изпълни. Ще се направи, за да се прецени кога училищата могат да се върнат към стария режим на работа. Заради случая в Сандански, при който вместо лекари бяха имунизирани общински съветници, здравният министър обеща, че наказани ще има, но проверката продължава. А кога ще се стигне до разхлабване на мерките, здравният министър даде ориентировачен срок. Обмисляме промяна на мерките. Тя ще стане най-рано от началото на месец февруари. В Здравното министерство вече се мисли какви здравни мерки да се вземат за изборите. Имаме готовност да вакцинираме и желаещите в секционните избирателни комисии, като основната ни цел е вакцинирането на участниците в така наречените мобилни секции. Точен план обаче няма и няма да има, заяви здравният министър, докато не стана ясна конкретната дата на изборите. По-малко от 16 000 са вакцинираните у нас до този момент. 1619 са вакцинирани в рамките на последните 24 часа. Това са основно медици на първа линия. Доктор Деница Даскалова вече е част от статистиката, вакцинирана в последния ден на 2020. И тя, както много други общо практикуващи лекари, обмисля да направи списък за реда, по който ще имунизира пациентите си, когато и да се случи това. Непрекъснато звънят и всъщност позвъняванията се увеличават, запитванията, желанието на хората да бъдат имунизирани, да бъдат включени в списъци. За сега личните лекари не знаят с кои ваксини ще работят, нито по какъв график ще ги получават и дали няма да е нужно да инвестират в допълнителни хладилници. На практика, тъй като ние ще обхванем пациенти най-вероятно от трета фаза и нататъка според плана за имунизиране, към момента аз нямам информация точно каква бройка ще ни бъде отпусната и за кои пациенти. Двама на всеки 1000 души у нас са получили първата доза на ваксината. В Дания са 20 на всеки 1000. Темпото, с което се движи имунизацията у нас, за сега е бавно, но може и да се ускори, смята математикът Лъчезар Томов. Стига ваксината на AstraZeneca да получи одобрение. Именно от нея сме поръчали най-много дози. Целите, които ние трябва да постигнем, са поне 2-3 милиона за имунизирани преди лятото. Възможно ли е обаче да се организира подобна мащабна вакцинация в такива срокове? Доктор Даскалова има над 2000 пациенти над 18 години. Според нея, ако започне през май, ще приключи след лятото. О, месеци със сигурност. Но се надявам, ако нещата се мобилизират, тези хора могат да бъдат вакцинирани до края на годината. Ако теоретично сметнем, че всички желаят. До края на януари, ако се спазва графика за доставка на ваксините, броят на вакцинираните може да достигне 38 000. По-добре да се призапасите, да платите за 2-3 пъти вашето население, обаче да се имунизирате за 6 месеца и след това да живеете нормално, отколкото да спестите от ваксини, след това 2 години да живеете по лош начин и да имате значителен спад на БВП. И днес здравният министър увери, че вакцинацията се движи по план. А от 18 януари всички французи над 75 години ще могат да се вакцинират. Заради остри критики в страната, френските власти решиха да забързат масовото вакциниране. Израел продължава да е държавата с най-висок процент на вакцинирани. 3 седмици от началото на вакцинацията там, на 1/5 от израелците вече са поставени ваксини. 2 милиона израелци вече са вакцинирани, а до края на март трябва да завърши вакцинирането на цялото население над 16 годишна възраст. Чупим всякакви рекорди. Амбицията на израелския премиер е страната да бъде първата преборила COVID-19. Но не на такъв успех се радва френският президент, който уверяваше, че масовото вакциниране ще е бързо. В началото на годината се оказа, че едва около 500 души са вакцинирани. Проблемът е, че много французи не искат да се вакцинират.
Преди години подобни били реакциите на французите и за ваксините срещу хепатит Б и така наречения свински грип. Недоверие към ваксината срещу COVID-19 имало и в Израел, разказа за предаването Светът и ние, израелският лекар Яир Галили. Преди да започне вакцинирането, имаше много дебати, теории на конспирациите, но сега, след като хората видяха, че няма значителни странични ефекти от вакцината, повечето хора искат да се вакцинират. Израел се стреми към вакциниране на 175 000 на ден. Във Франция, освен медицинските работници, вече могат да се вакцинират болногледачите и пожарникарите. Целта е да вакцинираме 15 милиона от най-уязвимите групи. 1 милион французи трябва да бъдат вакцинирани до края на януари. И новините от Министерския съвет вчера. Кабинетът отпуска 2 милиона лева за изграждане и реконструкция на ясли, детски градини и училища. Още 1 милион и 800 хиляди лева ще отидат за купуване на нова медицинска апаратура за болницата в Гоце Делчев. Още от Ирина Цонева. За подпомагане на най-засегнатите сектори – хотелиерство и ресторантьорство, туризъм и транспорт – правителството е помогнало до момента на 1785 работодатели и самоосигуряващи се лица. Запазени са над 26 000 работни места. Това са 26 000 семейства в условията на пандемия. Така че очаквам данните, които имаме за намаляването на пандемията, много внимателно да ги следиме. Утре със щаба ще се видим, разбира се. Но имайте предвид, че всеки ден задържане означава допълнителни огромни пари, които върват по посока на всичките тези организации. По програмата на Образователното министерство, за която днес бяха отпуснати над 2 милиона лева, пък се предвиждат общо 210 милиона лева. По 70 милиона за всяко от трите години. Със средствата ще бъдат изградени 11 изцяло нови училища, а 36 ще бъдат надградени. Ще има и нови 35 детски градини и ясли. Така че с министър Каракачанов не даваме само пари за танкове, хеликоптери, самолети и за всичко останало, а и за образователната инфраструктура. Премиерът добави, че в най-голямата финансова криза в света от войната насам правителството успява да намери средства за всички сектори. Всичко това е възможно, защото и приходните агенции, правителството през годините е било спестовно, било е отговорно и виждате, спестените пари ни помагат в момента. С отпуснатите 1 милион 800 хиляди лева за болницата в Гоце Делчев ще бъде закупена най-модерна техника за образна диагностика и ще се направи ремонт на помещенията, където апаратите ще бъдат инсталирани. Борисов припомни, че при посещението си в Гоце Делчев е поел този финансов ангажимент и днес той е факт. Подчерта, че за него няма значение партийната принадлежност на кметовете. Важното е единствено здравето и спокойствието на хората. Решавате важен проблем за Гоце Делчев и за целия район. 70 000 човека обслужва нашата болница. Защо за Гоце Делчев? Защото най-близката болница, където има подобна апаратура, е над 100 км и то в планински път. По програмата за развитие на селските региони са осигурени 42 милиона евро за изграждане на широколентов интернет в максималния му обхват. Стана ясно още от правителственото заседание. Пик в цените при слънчогледа, пшеницата и царевицата през януари отчетоха от Асоциацията на зърнопроизводителите. От българската стокова борса предупредиха за продължаващо увеличение на цените на олиото и брашното в първите месеци на годината, започнало в края на 2020. Какви са причините и да очакваме ли ново поскъпване на хляба? Отговорите потърси Николай Минков. Трифона Стоилова отглежда 2100 декара с пшеница, царевица и слънчоглед в землището на Мартен. Добивите били по-ниски от 2019, което повишило цените. Цените бяха сравнително по-високи от миналата година и това компенсира това, което загубихме от сушата. Миналата година слънчогледа беше между 55 и 60 стотинки. Тази година започна от 62, в момента е 95 стотинки. От Асоциацията на зърнопроизводителите отчитат скок в цените през януари. В момента имаме пик на цените спрямо последните години. Слънчогледа вече достига цена на 1 лев. Пшеницата също е на нива 360-380 лева. Царицата също
бележи пик, около 380 лева. Но това не се дължи на засушаването само България. Това са едни комплексни общи причини. Милен Ангелов произвежда ръчен хляб, който в момента продава на 1,50 лв. За килограм. Притеснява се, че ще трябва да вдига цените заради олиото и брашното. Това е основното перо, което се определя калкулацията на един хляб. И ако то се дигне, вече тук се натрупва и минимална работна заплата се дигна и сигурно ще има повишение с 5 стотинки. Според стоковата борса, поскъпването на хлебното зърно не се дължи само на ниските добиви. Наблюдаваме една трайна тенденция към поскъпване на цената на хлебната пшеница, която е породена от така засиленото търсене за покупко-продажби на пшеница, не само с чиста физическа доставка, но и чисто спекулативни продажби на големите финансови инвестиционни фондове. А шоковия скок на слънчогледа в света от борсата обясняват така. Скока в цената на слънчогледа е между 40%, дори имаме региони, където поскъпна двойно, почти 100%. Това се дължи на по-слабата реколта, най-вече при слънчогледа, отчасти и при царевицата. И така стъписването, бих казал, на пазарите по отношение на коронакризата, която блокира доста икономики. Започна последната 11-та сесия на 44-тото Народно събрание. Тази сесия се очертава да бъде и най-кратка, особено ако президентът издаде указ за насрочване на избори на най-ранната дата. Това означава, че депутатите ще работят само до края на февруари, защото ще излязат в предизборна ваканция. Предизборни послания прозвучаха от парламентарната трибуна, макар и датата на изборите все още да не е ясна. Председателят на парламента Цвета Караянчева припомни, че тези избори няма да са като никой други заради пандемията. Призовавам всички по време на кампанията да избягваме внушения, че има опасност от манипулация на изборните резултати. Това само ще намали избирателната активност и ще подстави под съмнение легитимността на всеки един от избраните в 45-тото Народно събрание. А най-големият губещ ще бъде българската демокрация. От групата на ГЕРБ призоваха президента да определи най-ранната дата за избори. Призоваха в тежки времена като днешните за единство и отговорни решения. Изразяваме надеждата си, че докато се опитва да спечели доверието на българските граждани, всеки от нас ще има съзнанието, че и след изборите предизвикателствата и изпитанията за българското общество ще продължат. Затова е важно да съхраним малкото полета на политически консенсус и малкото неизгорени мостове. От левицата обвиниха правителството, че развива две паралелни държави, телевизионна и реална. Ще искат отчет от кабинета в какво състояние остават България. За малкото оставащо време ще направим две неща. Първо, разбираме, че здравето на хората е най-важно в този момент. Изхарчиха се стотици милиони. Искаме информация за всеки похарчен лев. Пропиляхте последните 11 години за България. Не можем да ви позволим да пропилеете и следващите 11. Лидерът на ДПС смята, че с тази сесия ще се затвори страницата на един период на лутане управление без реформи с доста пиар и самохвалство. От тези избори ще зависи дали и за колко време ще се справим с кризата, създадена от ГЕРБ. А ако ползваме терминологията на COVID-кризата, как и за колко време ще се справим с вируса ГЕРБ, който унищожава демокрацията и свободата в България. Обединени патриоти са против изборни промени сега. Ние, Обединени патриоти, няма да допуснем промяна на изборните правила в навечерието на парламентарния вот. Категорично сме против идеята за гласуване по почтите и за премахване на лимита от 35 секции извън страната. От ВОЛЯ заявиха, че са готови с управленски решения. Единствената работеща формула за развитие на България и за просперираща България е коалиция на ВОЛЯ с българския народ. Мандатът на 44-тото Народно събрание е до 26 март. И вчера консултации при президента Румен Радев за организацията на предстоящите парламентарни избори. Ето обобщението. Татяна Дончева настоява да има възможност за гласуване по пощата и у нас. До гласуване по пощата трябва да бъдат допуснати всички, които желаят да гласуват по пощата дори поради съображения, че изпитват притеснения да не се заразят. Смята, че в предизборната кампания трябва да се даде по-широк достъп на малките партии до медиите. От ДБГ имат съмнение, че до вота малка част от българите ще бъдат вакцинирани. Според тях, смесването на ръчно и машинно гласуване ще доведе до повече проблеми. Затова за машинния вот предлагат. В
момента, в който приключи изборния ден, флашката да се занесе в районната избирателна комисия и без да се съставят никакви протоколи, този резултат автоматично да влезе в системата, така че да няма никакво пренасяне на данни и сметки на бакалски сметки на ръка. От ВОЛТ пък предлагат да бъдат създадени преброителни центрове. Там може без проблем да се сложи видеонаблюдение, което няма да пречи, тъй като една от опорките срещу видеонаблюдението е, че трябва да запазим тайната на вота. Президентът Радев уточни, че за гласуване по пощата настояват наши сънародници зад граница. Напомни, че заради пандемията в много държави ще бъде трудно отварянето на секции, а гласуването по пощата може да се окаже единствената възможност. Гласът на тези хора трябва да бъде зачитан. Това е конституционно право. И българската държава не може да абдикира, дори в такива моменти, а трябва да търси начин тези хора да не бъдат лишавани от правото на глас. Това беше моят призив и към управляващите, и към всички парламентарно представени партии. Нищо, че казват веднага не може, нека има дебат в парламента. Нека се обсъди. Срещата с трите партии беше днес заради невъзможност за участие през уикенда. В Италия започна най-мащабният съдебен процес срещу организираната престъпност от 33 години насам. На прицел е кланът Манкузо от калабрийската мафия Ндрангета, най-мощната в страната. Очаква се процесът да продължи 2 години. Обвиняеми са 335 лица, начало с 66-годишния Луиджи Манкузо, известен като Чичото. Повечето са заловени при операции в Италия, Германия, Швейцария и България през декември 2019. Делото се гледа в превърната в крепост сграда в Калабрия. Свидетелите са 900. На предварителните слушания изчитането на имената на обвиняемите е отнело 3 часа. Сред тях са политици, полицейски и държавни служители. Централна фигура в процеса е най-известният прокурор антимафиот на Италия Никола Гратери, който живее под полицейска закрила повече от 30 години. Познавам каламбрийската мафия отвътре, защото като малък учех с децата на мафиотските босове. После децата, с които играех, станаха гангстери и наркотрафиканти, така че познавам престъпната философия. София, начина на мислене на членовете на организацията. Някои от обвиняемите са с прякори като вълкът, шишкото, блондинката. Има и 92-ма избрали бързо производство. Сред тях е и бивш сенатор от партията на Силвио Берлускони. Ндрангета контролира кокаина, който влиза в Европа от Южна Америка, но обвиненията се простират далече извън наркотрафика. Принадлежност към мафиотска организация, убийства, опит за убийства, рекет, лихварство, разкриване на секретна информация и злоупотреба със служебно положение. Процесът показва колко дълбоко е проникнала Ндрангета в обществото, посочват криминолози. На лице е военно крило на калабрийската мафия, хора, които използват калашников за сплашване и налагане на волята си. Има обаче и много бели якички, които помагат на мафията да достигне до обществените органи. Според криминолози, Ндрангета няма да изчезне, ако не се изкоренят причините за нейното съществуване. Кратко прекъсване за реклама. Останете с нас. Гледам към социалните мрежи. Деня започва БНТ на тази фейсбук страница. Очакваме вашите коментари, въпроси към гостите ни в днешното предаване. Един от тях е професор Тодор Кантарджиев, както ви казах. Всичко, което ви интересува за ваксините, за хода на вакцинацията и разбира се всичко, което вече е известно за коронавируса, ще очакваме да ни каже той малко по-късно в предаването в минутите след 8. Нека да погледнем и към сюжетите, които коментирахте в последните часове и в социалните мрежи. Знаете, че официално фестивалът Сурва в Перник беше отменен заради пандемията, но традиционната Сурва в пернишките села се състоя. Вчера, по традиция, в вечерта на 13 януари срещу 14, се организират сурвакарските групи. Показваме ви една от тях. Видеото публикува в своя фейсбук профил областният управител Емил Костадинов.
В много от селата наистина се състояха тези обичаи в Батановци, въпреки наводненията от последните дни също организираха сурва в село Люлин, да не изборявам, но наистина хората се събраха при спазване, доколкото е възможно, на противоепидемичните мерки, но все пак традицията беше спазена. Ще ви пуснем и още нещо, което видяхте вчера в новините по света и у нас, именно от това как в Батановци тази година се случиха нещата. Мога да, да видите и повече на нашия сайт bntnews.bg. Ще успеем ли? Добре, можете да си го видите малко по-късно. Сами, да. Преминаваме към нещата, които, за съжаление, изобилстваха в последните дни, именно заради валежите. Антоанета Стефанова с по-скоро друга гледна точка, защото, знаете, и сега доста мостове и мостови съоръжения бяха разрушени или полуразрушени заради предошли води на реки. Отпуснаха се средства за възстановяването им, но поглед към миналото. Антоанета Стефанова пише: такъв строител е бил Кольовичето, че дори днешните порой не могат да му бутнат моста. Нека гледат, нека се учат. Да, вярно е. Можем да се съгласим. Толкова години сякаш не е помръднало. Да, издържат на всякакви условия, било то метеорологични, да, или каквито да е било природни. Едно по-забавно, по-забавен поглед към случващото се. Това клипче не е от нашата страна, но пък показва как може някой да се превижда. Много изпредателен човек, да. Има нерви със сигурност. Защото това не е никак... Айде да не казвам никак лесна, но не е лесна координацията със сигурност, но пък е идея с толчетата. Да, и със сигурност ще излезне сух от тази ситуация. Излезе сух. Ето как и още може да излезете сух. Да, нещата, които съм ми подготвила, тъй като и вчера не само социалните мрежи, но и новинарските емисии бяха така изпълнени с кадри от наводнени райони в нашата страна. Искам да ви покажа, че и в други държави на Балканите има подобна ситуация. Тук виждаме наводнения и в Гърция. Снимката е публикувана на Facebook страницата на Meteo Balkans. Прогнози, след малко ще погледнем и в Косово каква беше ситуацията. Там също има наводнени места. Но и днес на Балканите застудяването ще продължи, не само на полуострова, но като цяло и в Западна Европа, от северозапад нахува студен въздух, който вече ще достигне и тук нашите географски ширини. Виждаме и тежки наводнения в Косово през изминалите дни. Каква е ситуацията на Балканите днес? По-често облачно време. Отново ще има валежи от дъжд в крайбрежните зони на Егейско и Йонийско море, а пък от сняг в останалата част от полуострова. Предупреждение от първа степен, жълт код за сняг има издадено в северната и централната част на Гърция. В планините и планинските райони там, ветровито време в Хърватия, също така увеличаване на снежната покривка в Сърбия, така че определено обстановката на Балканите все още е динамична. И нещо красиво, свързано с снега, ще ви покажа едно изкуство. Виждаме Саймън Бек, който е картограф, но пък като хоби има ето това нещо, да създава тези шедьоври в снега, в Алпите, само ходейки. Може да си представите какво огромно желание трябва да има и вероятно любов и към планината, и към снега, за да създава тези красиви ландшафтни картини. Оприличават ги на гоблени също така. Отнема около 9 часа. Ето виждате, само ходейки с тези снежни обувки, той успява да създаде тези перфектни форми в снега. Как успява? Това се чуди. Използвайки само компас, все пак той е картограф, така че има и виждане за нещата. Сега страхотно, много са красиви, но пък са и нетрайни тези картини, защото при всеки следващ снеговалеж те изчезват. Но въпреки това, безспорно... Заслужава си. Хубаво е. Открива своя талант, докато е чакал жена си да се оправи, за да излязат на вечеря. Общо взето. Да, Иво винаги умее да каже нещо на място. Може би топен показва, затова аз нямам какво да говоря. Вероятно знае. Хората си знаят.
Павлета, комплименти наистина за красотата, която ни показа, обаче аз ще ви върна малко към злободневието, защото може би някои от нашите зрители помнят, вчера показахме състоянието на един от подлезите в Русе. Сега ще отидем в Ловеч, където гледката ще напомни на вчерашния. Това е в квартал Здравец, уточнява Никола Димитрова, която е автор на снимката. Както казах, мястото е град Ловеч, квартал Здравец и оттам трябва да минават много хора през това пространство, защото другия вариант е да бъдат блъснати от преминаващи автомобили, знаете. Не, малкото да рискуват така, че... това да се случи. Но другия риск, който трябва да поемат е да минат през това пространство. Доста мрачно, да не говорим за... Мръсно, неподдържано. Именно. Не мога да разбера наистина. Все повече показваме такива картини и такива места в много градове на страната. Толкова ли е сложно с почистващите фирми, с които разполагат и договорите, които имат, общините да ги поддържат тези подлези? Явно е сложно. Няма логика да А другия въпрос, който сме повдигали, е за менталитета. Вчера видяхме и дъждовете и реките какво изхвърлиха. Плаващите контейнери. Така че... Плашещо. Наистина беше плашещо. Моля, ако някой знае нещо за него, да ми пише на лично съобщение. Марио Боев. Поредна кражба в магазин. Между другото, такива случки, за съжаление, много често започнаха да и да показват и в социалните мрежи, особено собственици на магазини, търсики, може би, по-успешно от органите на реда хората, които са ги ограбили. Оказва се, че и ситуацията с пандемията много помага на крадците, защото слагайки маска, наистина лицата трудно се виждат, въпреки че качеството на камерите е достатъчно добро вече. Та ако някой наистина им, ето Васил Николов с подобен клип, нека да пише или най-малкото да звъне на полицията. Обикновено става дума все пак за някакви малки кражби, но все пак, когато са чести, особено в такива малки квартални магазини. А сега отново е към метеорологичната обстановка, не само у нас, ще обърнем внимание на случващото се в Испания, където снежен капан парализира Мадрид, както пишат нашите колеги в сайта ни BNT News BG. Става дума, Павлета много добре знае, за бурята Филомена, която блокира пътища. Бяха регистрирани и най-силните снеговалежи от 1971 година насам. Много пътища бяха блокирани, така че да не мислим, че само в нашата страна е най-зле ситуацията. Да, а и доста ниски температури, много, още много ниски. И вчера ги коментирахме. Днес обаче на Пиренеите предимно слънчево време и вече не чак толкова студено. Нормализира се и там обстановката. Да, но заради снеговалежите и блокираните пътища имаше куриозни случаи. Там жена роди в автомобил, докато чакаше линейката да стигне до нея. И това се случва. Сега в Пловдив Стоян Германов е автор на следващата снимка. Едно място не стига, пише той. Става дума за автомобил, който е паркирал на инвалидно място и то не само на едно всъщност, а е заел цели две места. Тук въпросите са няколко. Първо, има ли право там да паркира? Надяваме се, че да, има необходимия стикер и така нататък. Друг е въпросът, че наистина начинът, по който го е направил, е доста нелепо. Може да има оправдание човека. Да, ние винаги търсим оправдание и обяснение, защото някои неща наистина са необясними, ако нямаш логично оправдание за това. Преди малко, като коментирахме социалните мрежи като начин да се издират определени хора, Нели Ангелова, нашата колежка от Пловдив, също използва Фейсбук, за да открие собствениците на тези пари, за които е питала още преди Коледа, но тъй като не са я потърсили, тя отново прави публикация от социалните мрежи. Дано момичето или бабата, както пише тя, се намерят. Припомня, че парите са били намерени срещу ресторант на тротуара в близост до телевизионния център в Пловдив. Преди Коледа парите са били изгънати в празна рецепта. Няма име на лекар или печат, непопълнена е, разполага само с името Кристина. Като допълва поста си вчера, че всичко е предадено в съответното районно управление. И наистина, ако някой от нашите зрители има повече информация, може да
да даде сигнал. Хубавото е, че все повече хора, намирайки така загубени пари, ги връщат, защото за някой наистина може да са много важни. Така е, но аз съм изумена, защото някои от коментарите бяха, защо публикувате това, търсите известност ли? Аз не мога да си обясня каква известност може да търсиш, използвайки социалната мрежа да откриеш хората, за да им върнеш парите. Нека да стават известни така хората, казвам аз, защото с наистина добро. Заслужавам да. С добро да станеш известен, да. Сега да видим какво точно искахме да покажем. С това вече го видяхме. Това е, да, видяхме. Добре. Кукерите. Отново към кукерите може да беш. Може би няма да успеем да видим кукерите. Иво, отново но... твоите социални мрежи създават проблем, очевидно. Хаос тази сутрин. Да, сега ще се опитаме, правим още един опит. Така... И да приключим, сега няма проблем. А, ето. Вчера го публикувах, това всъщност Григор си го преподели в профила, след като бе публикувано в тази страница, как Григор Димитров разпуска след турнира в Акапулко. Разбира се, този турнир беше доста отдавна, но въпреки това така припомнят как Григор Димитров се възстановява. Той в момента се подготвя за Australian Open, който започва през следващия месец. Знаете, че Григор е част от основната схема, където ще бъде при жените, да, и Цветана Пиронкова, която успя да си спечели тази възможност да играе сред най-добрите в турнира. Другите видеа, дали ще ги видим? Кой знае? Ще опитаме. Хайде сега да се опитаме наистина. Понеже вие имате деца, един лесен начин да им помогнете да махнат зъбчетата си, които не са им необходими вече. А дори не искам да погледам. И понеже не ми го показваш това. Колко е звука от това деца така? Е, сигурно баща му. По принцип попадах на една много хубава снимка, как един баща беше казал на децата си да го нарисуват докато спи. Беше много така интересно и смешно. Мен ме заболя, не знам за вас. Не пробвайте така у дома. Това е само за, само за клипче. Социалните мрежи. Еми, то най-често пробването е с врата, по принцип. Да. Поглеждаме към Ивет Лалова, която публикува също една снимка. Тя е на Канарските острови заедно с своя съпруг, където, разбира се, след няколко месеца, знаете, че тя започва подготовката си за Олимпиадата в Токио, която ще бъде и нейна пета в нейната кариера, може би и последна, тъй като Ивет е на 36 години, но в перфектна форма изглежда Ивет Лалова, въпреки напредването на своята възраст. Може би обаче тази пандемия повлия и на нейната форма. Да се надяваме, че ще покаже най-доброто на Олимпиадата в Токио, която трябва да се проведе през лятото на 2021 година. И да се надяваме, че ще се проведе, въпреки че такива са уверенията за сега и за Европейското, и за Олимпиадата, че повече няма да бъдат отлагани. Надявам се, че това ще се случи и наистина ще видим тези големи спортни форуми. Толкова от социалните мрежи, за да преминем сега и към спортните новини. Денят започва в четвъртък. Кой ще е първият ваксиниран с новата ваксина на Модерна? И още, как се изпълнява ваксинационния план и кога да очакваме промяна на противоепидемичните мерки? Гост – професор Тодор Кантарджиев. Продават на търг помещенията, в които се намира спешният център в Бобов дол. Как ще се осигурява медицинското обслужване на пациентите? Жандармерия в Мездра. След трагичния инцидент с простреляното 8-годишно момче, каква е ситуацията на живо? Възможно ли е военен кугър да бъде превърнат в медицински хеликоптер? За какво да внимаваме, когато пътуваме при зимни условия? Съветите на експертите. Добро утро! Отново ви казвам, уважаеми зрители. В следващите минути ще ви занимаем с един казус от Пловдив. Ще има ли увеличение на общинските такси за паркиране пред дома? Този въпрос си задава десетки пловдивчани, които сега плащат по 20 лева срещу гарантирано паркомясто. Според изменената в наредбата, при повече кандидати за едно място, вече ще се разиграва търг, вместо досегашната практика да се тегли жребии.
Точно заради жребия ВКС отмени преди време наредбата за паркиране в Пловдив. Договорите на повечето пловдивчани, които плащат за паркомясто, изтекоха в края на миналата година. Все още хората не знаят какво ще им предложи общината и дали няма да се наложи да плащат повече заради опцията да се разиграват търгове. Човек, който е готов да даде по-висока цена за определеното место, той ще спечели самото место, за да го използва за следващия период от време. Притеснявам се, защото кой съм аз, за да мога да въздействам на евентуална държавна политика. Но ето там е паркоместо на един джип, който идва тук веднъж или два пъти на месеца и си живее в София. И ако той ме измести, значи несправедливостта ще бъде огромна. Най-рано през март се очакват новите договори. Кметът на район Централен не очаква наемът да скочи заради повишено търсене. Практиката до тук показва, че от над 40 такива зони, които са отдадени под наем, само на една се оказа, че има повече от един кандидат за едно место. По информация на районната администрация, неофициално тези платени паркоместа през деня се ползват от работещи в района, а след 18 часа от домуващите. В района на улица Данаил Николаев се очаква бум на търсенето на платени места, след като тя беше включена в разширения обхват на синята зона в града. Нов тест измерва имунитета срещу SARS-CoV-2 преди и след поставянето на ваксината. Използва се вече и в болници у нас. За това ще говорим сега с доктор Ирена Иванова, началник на клиничната лаборатория в болница Свети Иван Рилски. Добро утро, доктор Иванова. Здравейте. Какво е различното с този тест? Какво всъщност го различава от другия познат, в който и до момента се използваше, за да се установи колко антитела има човек? Две са основните разлики, които отличават новия тест. Първо, че той е чисто количествен тест и измерва в определен интервал, така наречения линейен интервал, стойности от 21 единици на милилитър до 80 000. Тоест, тук нямаме само качествена оценка, има или няма антитела. До 50 се приема, че е отрицателен, а имам вече количествено измерение на титъра на антителата. Втората и по-съществена разлика е таргетираният протеин, който се определя. Всичко това е свързано с така принципа на действие на ваксините. Разбира се, те се основават на самото взаимодействие вирус-човек. Идеята е да се измери и да се спре навлизането на вируса в клетката гостоприемник. Това се опосредства чрез специално място в шипестият протеин на вируса и антителата, които могат да се измерят срещу точно това място в шипестия протеин, така наречения рецептор binding domain, счита се, че са най-прекият показател за така наречените неутрализиращи вирусни антитела. Този метод измерва конкретно тези антитела, докато предишният таргетира съвсем друг белтък, който е вътре клетъчен, и двата са част от структурните белтъци, които считаме, че създават най-силен имунитет, но говорим за новия метод. Добре, да го кажем така, ще помогне ли по някакъв начин да се ориентира човека, коя ваксина е по-подходяща за него, кога да си я сложи? Трябва ли да се прави този тест преди ваксиниране? Преди вакциниране е желателно да се направи измерване за антитела, като спокойно може да се използва и полуколичествения, тъй като знаем, че има и безсимптомно протичащи състояния. И ние вече имаме такива случаи, при които преди поставяне на ваксина се оказва, че човек се изненадва, че има антитела. Новият метод можем да използваме, за да видим как организма е успял да синтезира антитела, да се защити. Разбира се, все още не са напълно ясни колко време ще се задържат тези антитела. Пак по наши данни имаме пациенти, при които откриваме имуноглобулини Ж 10 месец след преболедуване, но това е строго индивидуално и все още трябва да се натрупат данни, за да сме по-конкретни. Но дава ли насока и за коя точно ваксина човек е по-подходящ или няма нищо общо с това? Ако ваксината е на един и същи принцип, т.е. изграждане на антитела срещу рецептор binding домейна на спайк протеина, няма разлика. Добре, а на какъв принцип работи? Т.е. каква проба се взима, за колко време излиза резултата? Да, пробата е много улеснена. Взема се венозна кръв, която се центрофугира, отделя се серум или плазма. Анализът е около 40 минути, т.е. в рамките на деня до 2 часа пациентите трябва да получат резултат.
Може ли да се каже и с този тест, от какъв титър нагоре се смята, че човек е достатъчно защитен, че има имунитет срещу COVID-19? Все още няма обявени такива данни в литературата. Трупат се в момента, но обхвата на метода е до 40 000, след което имаме възможност за разреждане по инструкция на производителя до 80 000. Аз лично считам, че това не са случайно подбрани цифри. Мога да кажа коя е най-високата измерена стойност до сега в нашата лаборатория, около 22 000 единици на милилитър. Като прави впечатление, че пациенти, които са били хоспитализирани или с по-тежко протичане, имат по-висок титър от 6000 нагоре, докато такива, които са просто с леки симптоми преминали състоянието, могат да имат и около 100 единици. Това има ли общо и с тезата, че е възможно човек отново да се зарази с COVID-19? Тоест, в зависимост от това колко антитела има след преболедуване, кога отново може да се зарази? Най-рано. Ако нямаме готови антитела в нашия организъм, теоретично, логично считаме, че сме абсолютно наивни като защита към даден патоген, т.е. да, можем да се заразим. При колко антитела тогава в организма, останали при прекаран COVID-19, може да се постави ваксина? Има ли някакъв минимум, който трябва да следваме? Няма такава препоръка към момента, но вероятно пак ще е индивидуално, както и при моят така опит с ваксини за хепатит Б. Дори при поставена трета игла за хепатитната ваксина, някои хора не успяват да изградят антитела. При COVID би трябвало по същия начин да имаме индивидуалност в отговора. Аз ви питам в две посоки. Едната теза е, че хората, прекарали COVID-19, включително и медици, трябва да изчакат известно време преди да се вакцинират, просто защото в момента няма смисъл това да го правят. Вярно ли е? Вярно е, да. Аз знам за 3 месеца минимум, като мога да споделя и личен опит в това отношение. Аз прекарах заболяването, въпреки че бях желаща за ваксина. Измервам си антителата и в момента ще мониторирам титъра. В някакъв момент ще пристъпя към вакцинация. А другото, което също е интересно, възможно ли е след поставяне на ваксина човек да не реагира и да не създаде антитела? Възможно е, да. Възможно е. При какви случаи? Разбира се, случаите с имунен дефицит са на първа линия, но не е необходимо човек да е болен, за да не може да изгради антитела. Или тези антитела да се изградят и след преболедуване или след поставяне на ваксина за много кратък срок. Имаме данни за до 3 месеца откриване на антитела и след това те естествено изчезват. Т.е. ние не можем да ги уловим с нашите методи. Доктор... И предполагаме, че ги няма. Доктор Иванова, правят ли си много тестове? Продължават ли да си правят много тестове българите? От една страна, за да установят, говоря за PCR и антигенни тестове, или тази в началото вълна вече поутихна? Тестове продължават да се правят, просто се промениха в началото бързите тестове за антитела, т.е. това, което науката успява да достигне и да развие като методи. А в момента и диагностично се правят за болни, и за пътуващи. Всички пациенти, които биват хоспитализирани, съответно и те биват тествани. Предполагам, че интереса към този нов тест ще е по-голям към момента. Добре, благодаря ви за този коментар в ефира на Деня започва. Разбрахте, нов тест измерва имунитета срещу SARS-CoV-2 и преди поставянето на ваксина може да си го направите, въпреки че не е задължително, все пак дава ориентир за това как организма е реагирал, ако сте прекарали COVID-19 и колко антитела имате в себе си и кога да си сложите ваксина, разбира се. Малко по-късно в нашия ефир, в нашото студио, ще дойде и професор Тодор Кантарджиев, така че малко повече за ваксините, очакваме да разберем и от него. Сега обаче към нещо друго, което следим и в новините по света и у нас. Ново напрежение, знаете, имаше в Мездра, последваха и арести. Роднини и близки на загиналото 8-годишно момче нападнаха къщата на арестувания на трагедията. Полицията предотврати разрастване на конфликта и саморазправа. Започна разследване за хулиганство. Петима бяха задържани. Иво Никодимов сега е в Мездра с повече новини за случилото. Здравей, Иво!
Добро утро, Христина. Както ти каза, задържани са тези, които предизвикаха възникването на напрежение в Мездра късно. Ние сме при Тома Томов. Това е дядото на загиналото дете. Познавате Тома Томов и като депутат. Тук е мястото да уточна и нещо много важно. Господин Томов, освен всичко останало, е юрист. Така че разговора с него се поставя на една много стабилна основа в това отношение. Добро утро, господин Томов, до толкова, доколкото може да се каже добро утро в случай като този. Защо според вас се стигна първо до този тежък инцидент от петък и след това до напрежението в следващите дни, до случаите от вчера? Къде се коренят, така да се каже, причините под повърхността на това, което виждаме, ходейки по улиците? Аз ще ви обърна въпроса и ще ви отговоря с две думи за това, което казвате за вчерашната ситуация. И искам да приключим с тази ситуация. Вчерашната ситуация е последствие на първата ситуация, която се получи. Във връзка с това нещо, имаме 5 човека задържани, 5 човека задържани в полицейското управление. Днеска предполагам, ще им са подигнали обвинение и случая ще приключи. Но тук препечатлена светкавичната работа на полицията и на органите. Светкавична работа. По случая, когато се касае за действия, които са насочени срещу нас. Ние се разбрахме с окръжния прокурор, задържа и в полицейското управление. Днеска светкави ще им бъдат подигнато обвинение. До тук е добре. Така трябва да действа закон. Така трябва да действа държавата. Но прави впечатление, че такива действия светкавични има само тогава, когато са насочени срещу не българите в обществото. Светкавични. Аз толерирам такива действия. И ще настоявам на окръжния прокурор и наблюдаващия прокурор тези хора да получат максимално това, което заслужават. Така трябва да функционира държавата. Друг въпрос е, че това разбрах с нощи, поразследвах случай, се получи във връзка с един получен сигнал, че майката, която все още на свобода и все още, която може да влияе на малолетното дете, съпругата на задържание, на свобода. И причината за това нещо е, че вчера беше получена информация, че тя се разхожда по улица на извършеното престъпление. И тогава хората избухнаха, това е близо тук и стана това нещо. Има. Сега, вие смятате ли, че тя трябва да бъде задържана? Че тя има някаква форма на съучастие в инцидента от петък с вашия внук? Не е нужда си юрист да разбереш, че когато има едно малолетно дете, срещу което не може да бъде проведени почти никакви процесуално следствени действия. И при което периметъра на действие е много малък, да може да извлечеш истината. Разпит пред психолог, пред съдия и там приключват нещата. И някакъв експеримент. Не е логично майка да се остави до детето да му влияе постоянно. Тоест, вие смятате, че детето трябва да бъде изолирано от хората, които биха могли да му влияят до момента, до който с него се проведат необходимите разпити? Действия. Това е нормално и това е един обикновен човек го знае. Все още хората разбират, че тя е на свобода, че се движи по улицата и това предизвика. Разбира се, това не ги оправдава. Не ги оправдава и те ще си получат светкавично заслуженото. Спираме по това въпрос. Спираме по това. Аз това ви питам. В случай смятате ли обаче, че съпругата на задържания и майка на детето, което е било приятел на вашия внук, има съучастие под някаква форма в това, което се е случило в петък? Имам сериозни съмнения, че тя участвала по-скоро във втората част с изнасянето на трупа на детето. Детето е тежало около 40 кг, височко, едро дете. И смятам, това са предположения. Именно затова ние, когато работим по определен случай и особено тежки случаи, точно тези детали трябва да бъдат запазени и установени. Защото това деяние има две части. Едната е по-леката. Убийство на детето е по-леката част. Има милиони случаи, когато в света, когато деца, сестри се нараняват с оръжие. До тук ясно. Обаждаме се на полицията, идват, приемат детето и така. Но втората част, влаченето на трупа на детето, както се предполага, че е влачено или носено, изхвърлянето му на улицата, прикриване на следи от престъплението, пускането на фалшиви версии, че детето са му било с пирати и го изхвърлят на улицата, за да прикрият следите. Това е уродливата част. Нас това ни бесява, разбирате ли?
Откъде според вас дойде тази версия за така наречените пиратки? Това беше една версия, която внесе един елемент от заблуда за органите на разследване. Това даде възможност на бащата, който е изключителен бракониер, аз сега го разбирам, но оперативните полицейски сериозни би следвали го знаят много преди мен. Човек като разполага с арсенали от оръжие, човек за когото всички знаят, че занимава само с лов, от това живее бракониерство, него, бракониерство и кражба на дървесина. Добре, вие сте човек-юрист. В случая на този човек могат да му се повдигнат обвинения за това, че по ненадлежен начин е съхранявал законно придобито оръжие, употребата на което е станало повод за причиняване на смърт по непредпазливост. Виждате ли възможност това обвинение да бъде разширено в друга посока? Да, вчера с... Точно по този въпрос работим вчера с колежката ми Светла Генова. И внесохме искане му баба в окръжна прокуратура, делото да се поеме от окръжна прокуратура. Защото там е място. Че има извършено престъпление, което е първоинстанционно разследвано от окръжна прокуратура, не от районна прокуратура. Категорично това дело, когато има не само това дело, но торно известно, принципно, когато има убийство, труп, кръв, отива оперативния работник, отива полицая, вижда го това нещо, той нито може в момента да каже кой го извършил, как го извършил. Образува се производство по 115, ако не ме квалифицирани обстоятелства. Тук в случая и квалификация малолетните и категорично дело трябва да бъде на окръжна прокуратура. От първата секунда. След което вече там се работи и се установява дали, има, дали е по 338, както сега, по други и така нататък текстове. И нашето недоумение беше защо делото се намира в районна прокуратура, положение на една седмица. Но мисля, че този недостатък ще се... Той не е фатален, този недостатък. Стига преди да обаче да държиш такива количества оръжие по ненадлежен начин, това как се случва? Моля? Да държиш по ненадлежен начин тези количества оръжие, това как се случва? И кой... И кой не си е свършил работата? Кой не е контролирал как се съхраняват оръжията? Дали се съхраняват по закон? Сега, аз и вие не може да контролираме. Има си служби, КОС, има си МВР и така. Добре, вас контролират ли как се съхраняват оръжията? Аз съм едно оръжие и ме контролират. Шкаф метални ме горе, вързане за стената и така. А как тогава си обяснявате, че две деца имат достъп до арсенал от ловно оръжие? Има информация, аз съм подала като сигнал в прокуратурата, че това дете по-лежи го разнасяло из къща си и го показва на децата, когато и тези оръжия там. Те са няколко пушки и карабини на този човек. И ги е показал на другите деца и така нататък. Спокойно и свободно. Детето било останало само, безпризорно, майката на работа някъде, бащата по бракониерство. И така са събрали много предпоставки за това вече деяние, което ни е пострадало. Кристина, това е извода. Всъщност, виждаш как много на пръв поглед дребни детайли, на пръв поглед дребни нарушения, но явно данни за системен достъп на едно дете до арсенал от ловни оръжия, хвалене между децата, виж какво притежава тате, може да стигне до една трагедия, в която 8-годишно дете да загуби своя живот. Благодаря ти, Иво. Иво Никодимов, който следи отблизо случая в Мездра. Разбира се, ще продължаваме да ви съобщаваме всички новини от там. Надяваме се скоро да се разбере какво точно се е случило и разбира се, виновните да си понесат наказанието. Кратко прекъсване. Веднага след това с един казус за закриване на учебни паралелки ще ви запознаем, така че останете с нас.
Здравейте отново, уважаеми зрители. Както преди минутка ви казах, с образование ще се занимаваме в следващите минути, защото Министерството на образованието и науката закрива от следващата учебна година паралелките след 7-ми клас с усилено изучаване на чужд език в Карловските училища Васил Левски и Христо Проданов, както и в две училища в Асеновград. Решението на Министерството предизвика бурни реакции в социалните мрежи и недоволство на родителите в Карлово. Сега с повече подробности включваме Станислава Христозова. Добро утро! Добро утро, колеги! Намирам се в Средно училище Христо Проданов. Наистина е така. Решението на Министерство на образованието и науката предизвика изключително много реакции в социалните мрежи. Ние поканихме родители да присъстват в това пряко, но в последния момент те отказаха участие. Тук обаче са директорите на Средно училище Васил Левски и Марияна Манчева и директора на Средно училище Христо Проданов Лука Мачев. С тях ще разговарям, за да разбера, тъй като вчера разбрахме, че са проведени педагогически съвети и тази тема е била обсъждана, кои са евентуалните възможности, с които биха могли да се заместят тези паралелки, които до сега и тази учебна година ще продължат да се изучават, защото ние говорим за следващата учебна година, 2021-2022 година. Нека повече сега да разберем от господин Мачев. Първо, как бе посрещнато решението на Министерството на образованието и науката от родителите за закриване на паралелките с усилено изучаване на чужд език след 7-ми клас? Добро утро на всички. Искам да споделя това. Първо, че това не е спонтанно решение. Това е решение от доста години назад. И самите колективи и ние като директори бяхме подготвени за това решение на Министерството. Благодарение на добронамереността и разбирането на госпожа Киркова и на госпожа Таня Михайлова, заместник министъра на образованието, както и на самия министър, нашите паралелки се запазиха две години. Това е една тенденция от... Това не е спонтанно извършен акт. Това означава ли, че вече ще се учи чужд език само в езиковите гимназии, господин? Да, точно това означава, но нашите училища се постараха с паралелките, които заместват така наречения чуждоезиков профил, да предоставят възможността на учениците, които ще кандидатстват тази година след 7-ми клас, напълно да заместят и да не почувстват липсата на чужд език в училище. Тоест, какви паралелки ще изучават? С изключително усилено изучаване на английски език. Паралелката, която нашата беше профил чуждоезиков, ще бъде заменена, накратко ще го кажа, да бъде по-достъпно така наречения туризъм, който по мои данни и разговори с колеги в цяла България е едно от най-силните желания на седмокласници. И в тази паралелка ще се изучава интензивно английски език, респективно ще има чужд език по професията в 11-12 клас и самия план дава възможност за изучаване на други предмети, включително и втори чужд език, като факултивен предмет от в рамките на 144 часа. Така че на учениците изобщо няма да липсва обучението по чужд език. Родителите обаче реагираха много спонтанно и реагираха наистина бурно, че ще бъдат лишени децата им от възможността да учат чужд език, а най-близкото и възможно място това е Пловдив, на 60 км от Карлово. Да, имат право да реагират така, предполагам, но нека да върна малко назад в годините. Аз преди 40 години съм кандидатствал в езикова гимназия, немска езикова гимназия, и тогава не само, че нямаше в Карлово, но нямаше и в Пловдив. Имаше регулиране. Аз трябваше да кандидатствам в Пазарджик, нямах право да кандидатствам нито в Бургас, нито в Хасково, нито в Ловеч. Така че това е един естествен процес, обмислен в годините. И смятам, че самите родители не трябва да се притесняват от това, че специално в нашите две училища няма да има езикови паралелки, защото ние сме се погрижили за условица Манчева да заменим тези паралелки с паралелки, в които чужди език изобщо няма да липсва. И към директора на Средно училище Васил Левски, Марияна Манчева. Как стои ситуацията в училището, госпожо Манчева? Там тази паралелка, която беше с усилено изучаване на английски език след 7-ми клас, с каква възможност и профил ще бъдат заместени? Ако ми позволите, искам да кажа, че това, че децата няма да учат чужд език, всъщност не е така. По нищо не се различават новите паралелки, които предлагаме, от, поне при нас, от това, което се изучавало преди това. Единствената разлика е в профила. Профил чужди езици.
Броя на часовете по чужд език, по първи чужд език и по втори чужд език може да бъде почти същия, както в профил чужди езици, с разликата, че профилиращ предмет има и друг профилиращ предмет, а не само чуждите езици. Искам да успокоя гражданите и родителите най-вече и децата, че защото много се говори в публичното пространство, че виждате ли в Карлово няма да има изучаване на чужди езици. Не, не е така. Чуждите езици се изучават интензивно и в другите паралелки в нашите две училища и всички паралелки са с интензивно изучаване на чужд език, което означава, че в 8 клас те учат 18 часа чужд език, което по този учебен план се обучават и учениците в профил чужди езици. Да, факт е, че профил чужди езици беше предпочитана паралелка, при нас беше с най-висок бал, но аз се надявам, че това, което предлагаме сега на децата и на родителите, също ще бъде примамливо за тях и ще има добри резултати както на входа, така и на изхода, защото не е тайна, че тези деца с изключително висок резултат бяха и от държавните зрелостни изпити. Ние проведохме и родителски срещи с родителите на 7-ми клас и коментирахме с колегите от педагогическия съвет различни варианти, различни възможности. Както каза и господин Мачев, това не е нещо, което да ни изненада в последния момент. Ние сме го очаквали и сме мислили различни варианти. Но родителите дали се очаквали? Родителите може би са се надявали, че няма да се случи. Но факт е, че се случи. Това, което ние предлагаме и смятаме, че напълно замества профил чужди езици, е профил икономическо развитие. Броя на часовете по английски език, който е първият чужд език, е абсолютно разликата от 18 часа, което е нищо. Благодаря. Чухме директорите на Средно училище Христо Проданов, господин Мачев и госпожа Манчева на Средно училище Васил Левски. Към вас, колеги, в студиото. Благодаря ти, Станислава. Ние всъщност ще продължим разговора по темата, но с обяснението на регионалния инспекторат по образованието. Включваме сега Иванка Киркова. Добро утро, госпожо Киркова. Да започнем с това, как се обяснявате реакцията на родителите и основателни ли са техните притеснения? Говорихте ли вече с част от тях? И аз ако съм на тяхно място, вероятно така ще реагирам, ако съм подведена или не ми е обяснено достатъчно добре. Така че съвсем нормална е реакцията, да има някакво притеснение, че няма как да знаят какво представляват отделните профили, каква е спецификата, какво представлява учебния план и така нататък. Но пък си мисля, че двамата директори доста добре обясниха и по мое сведение всички родители на седмокласници тази година са запознати и са приели промените. А пък ако трябва да дам кратък отговор, защо? Защото учениците го заслужават на първо място, защото имат компетентността. Това са две от училищата ни, които успешно се конкурират в годините с нашите топ училища в Пловдив, ако мога така да се изразя. Но в днешно време е добре да се овладяват компетентности, свързани с и с глобализацията, и с развитието на световните микрорайони. Да, но мислите ли, че у самите деца има такъв интерес, защото интересът към чуждоезиковото обучение е категоричен? Сега как ще им се наложи, например, да изучават туризъм? Има ли се възможност да преценят списъкът на професиите и профилите е много дълъг? Стигнали са до подобно обсъждане? Както чухте, чуждият език не отстъпва. Напротив, той е един от задължителните профилиращи предмети. А пък ваш регион, всъщност Карловския, предполага
развитието на туризма и то на този така, селски туризъм и така нататък. Направени са проучвания, това показват и данните на агенцията по заетостта. И пак ви казвам, ще бъдат овладяни знания, които са необходими за да бъдат граждани активни в обществения живот. Много често може да им се наложи да сменят и професии. Вие знаете и за професиите на бъдещето, така че едни знания от това как функционира пазарът, например, законът за търсенето и предлагането, са от значение за всеки един гражданин. Да разбирам, че категорично повече реверанс няма да има от новата учебна година. Тези промени ще станат факт. Не смятам, че... Пак ви казвам, надграждане искаме и за учениците, овладяване на нови знания, за да могат да са активни граждани. Така че не смятам, че те ще бъдат ощетени. И пак нека да повторим, че родителите са неясно. Родителите на сегашните седмокласници. Друг е въпроса как в общественото пространство се... Така, да, само да уточним, че тези промени са за кандидатстващите сега учениците, които са в заварено положение, т.е. вече са приети в такава паралелка, ще я довършат ли? Точно така, те ще довършат, да. Всяка година имат право да изберат най-добрата професия или профил. Добре, благодаря ви много, госпожо Киркова, за това включване и за това обяснение в ефира на БНТ. Надявам се, че и то внесе достатъчно яснота и успокоение сред родителите. Бихме се радвали, разбира се, да ги чуем и в нашето предаване, но както разбрахте и от репортера ни Станислава Христозова, в последния момент са се отказали от участие. Надявам се, че все пак са гледали предаването и са получили своите отговори на въпросите си. Сега отиваме в Бобов дол. Там общината от години, знаете, няма болница, на път е да остане и без спешен център. Помещенията, в които се разполага, той са обявени на търг за продажба. Какви проблеми би предизвикало това на жителите на общината? Ще ни каже сега Надежда Цинцърска. Добро утро! Добро утро! За да се намери решение на проблема, председателят на Общинския съвет Бобов дол, госпожа Елеонора Христова, свиква извънредно заседание, на което общината да получи разрешение за участие в търга. Ако наистина центъра бъде продаден и друга сграда, в която да се помести няма, това означава, че жителите на община Бобов дол, които са около 9000 души, ще останат без спешна медицинска помощ. За да разберем защо се е стигнало до този казус, сме поканили кметът на община Бобов дол, госпожа Елза Величкова, председателят на Общинския съвет госпожа Елеонора Христова, както и доктор Димитров, който преди дни случайно вижда обявата за продажбата на търг на спешните центрове, на спешния център. Господин доктор Димитров, как всъщност разбрахте за тази обява? Къде я видяхте? За обявата разбрах случайно от мой служител. Тя е била закачена на входа на бившата болница. Не, както се полага да се уведоми някой от нашата служба или да се закачи някъде на входната врата. Вие как се го обяснявате това? Вие отговаряте за спешния център, а всъщност не сте уведомен. Казва се и интересен и грозен, бих казал, защото това е все пак едно звено, което осигурява медицинската помощ в общината, като изключиме трима лични лекари и би трябвало поне да бъдем уведомени. Но е така интересно да се продаде помещенията, да се продадат на спешна помощ, без да се уведоми предварително нито директора на центъра в Кюстендил, нито пък някой, който... Да. Госпожо Величкова, как се стигна до този казус, че общината да не разбере въобще, че съществува такъв търг и вие всъщност да нямате участие в него?
До този казус се стигна много по-отрано, още когато беше затворена болницата и в момента болницата с имуществото и се разпорежда синдик, който разпродава имуществото на болницата и тези помещения на спешна помощ попадат в този списък за продажба. В общината се получи такова писмо преди 1-2 дни от синдика и това, което можеше да се направи е спешно с председателя на общинския съвет да реагираме и да свикаме извънредна общинска сесия, за да може общината да участва в търга. Просто общината е длъжна в този момент да участва в търга за тези помещения, защото, както казах, ние нямаме болница. Единственото, което е спешният център и медицинският център. Затова общината задължително, надявам се, че общинските съветници ще ми делегират права да участва в търга за покупка на тези помещения. Защото това е крайно необходимо за жителите на община Бобов дол. Благодаря ви. За утре, както разбрахме, е насрочена среща, на която ще присъстват лекари, представител от Министерството, както и Общинския съвет. Какво очаквате да се случи всъщност на тази среща? Искам да започна от там, че обявлението беше качено в четвъртък, беше получено в общината и още в петък отдясно на мен на господин Радлев, който е общински съветник от БСП, внесе докладна записка, с която да предложи закупуването на тези помещения. Помещението не е само, синдика го е пуснал в група с други помещения, т.е. това е и жалкото, защото на нас не ни трябва подземието на болницата и котелното, но ще трябва да закупим и котелното и кухнята, за да придобиеме помещенията, в които се разполага спешния център. Което естествено за община малка като нашата и този и не знаем и кой ще се яви на търга и какво ще бъде наддаването. Затова веднага беше изпратено писмо до Министерство на здравеопазването и беше уведомен спешна помощ, центъра за спешна помощ в Кюстендил, за да може да обсъдим при евентуално неуспех на търга какво ще се случи с спешния център. Благодаря ви много. Разбрахме всъщност каква е ситуацията и продължаваме утре заседанието, така че продължаваме да следим какво ще се случи и се надяваме общината да запази своите помещения и центъра да работи. Благодаря ти, Надежда. Да, ще видим какво ще бъде крайното решение, особено в ситуация, в която продължава COVID-19 да е проблем. Най-малкото, че такова населено място не трябва да остава без никаква медицинска помощ и дори спешен център. Сега към нещо друго, което също сме коментирали, уважаеми зрители, особено след няколкото инцидента с туристи в планината около Нова година. Този въпрос отново излезе на дневен ред, а именно липсата на хеликоптер, който да се използва за медицински цели у нас. Веднага се предложи временен вариант, в такъв да бъде превърнат един или два хеликоптера Кугър. Та възможно ли е това? Ще говорим сега с авиоексперт от списание Криле, Димитър Ставрев. Добро утро! Добро утро! Самото ще, че днес участвам в лично качество, не като институция, за която работя. Да. Важна ни е експертизата ви. Затова и ви поканихме и да чуем вашето мнение. Изобщо, това вариант ли е Кугър да стане медицински хеликоптер? Това вариант, но не е добър вариант. Това е тежък военно-транспортен хеликоптер. В момента тези машини, които евентуално Министерството на отбраната ще предложи, са в нелетателна годност. Тоест ще мина доста време, докато бъдат върнати в летателна годност. И това ще има нужда при оборудването им с медицинско оборудване, с спасителни средства. И това няма да решим проблема с едно штракване на пръстите. Колко би струвало всичко това, което изброихте? Това трябва да кажете представители Министерството на здравеопазването и Министерството на отбраната, но нека да не откриваме топлата вода и Америка. В Европа има изградена много хубава мрежа от спасителни хеликоптери, от организации, които се занимават с това. И ми ще трябва да почнем не да слагаме коня пред каруцата, коня да е пред каруцата. Тоест, първо трябва да почнем с това, кога ще бъде финансирането на тази дейност в България, с това, кой ще оперира тези вертолети и едва това да стигнем до самите вертолети. Защо тази тема остава винаги на заден план и се срещаме обичайно, когато се случи инцидент, като тези, които казах вече. За съжен трябва да кажа типично по-български. След дъжка чук. В Европа много отдавна тази дейност е развита. Аз направих една кратка справка вчера, когато ме поканихте за предаването. Например, в Швейцария тази дейност почва през 1952 година. И от тогава тя се развива, надгражда и достига до съвременното високо ниво, което имат в момента те. Нещо повече, България се оказва единствената страна в Европейския съюз, която все още няма изградена система за спешна медицинска помощ по въздуха. Как се го обясняват? Ами през годините България никой не се е отдавал особено значение на тази дейност. Верно, в годините, когато съществуваше още авиокомпания Балкан, имаше така наречената санитарна авиация, която основно
изпълняваше полета за превозване на болни до по-големи болници от по-малки населени места. Това бяха малки самолети, хеликоптери, но никога от планинското спасяване и търсене не е бил приоритет в България. Добре, възможно ли изобщо, ако се върнем към началото на нашия разговор, кугър да бъде използван по ниски условия за спасяване? Много трудно. Той е с много мощни двигатели. Това създава много голямо вихрово колело, което по-скоро би нанесло травми на хората, които са на земята, отколкото да ги спаси. Има ли къде да кацне в градски условия? Много трудно. Него му трябва по-скоро с размерите на стадион. Тоест пред нито една болница, например пред Пирогов, това не е невъзможно. Изключен. Има ли достатъчно, сега като си говорим за това, площадки, изобщо изградени на болници, които може да се каца? Има няколко площадки. Една от тях е примерно болница Света Марина във Варна, където хеликоптерите Пантер, Новоморски сили редовно тренират, но те са много по-малки и с много не толкова мощни двигатели и там всичко е пригодено и изчислено. Тази правка, която вчера направих, се оказа, че например в Германия правителството, федералното правителство, отпуска средства на болници за изграждане на специализирани хеликоптерни площадки, които отговарят на всички изисквания, съобразени с архитектурно, технически. Така че нещата не могат да се става с едно щракване на пръстите, да кажем, че даваме хеликоптери и да почваме да спасяваме хората и да кацат в по-големите болници. Да, трябва да има визия, най-малкото така да го кажа. Дори да в момента при Военно-медицинска академия се води, че има хеликоптерна площадка, която е стадион Раковски, който на 1 км от болницата. Така че. Но когато заговорихме за използването на хеликоптера за медицински цели, ние знаем, че се използва в момента за транспортиране на пациенти, случвало се при катастрофи и прочее, или пък за транспортиране на органи за трансплантация. Какви са тогава възможностите? Кое се използва тогава? В Европа има на базата на хеликоптер, които се използва в момента, може да се каже, че стандартът е хеликоптера модел H-135 и H-145. Те са малки, компактни, оборудване с медицинско оборудване, обикновено превоза до двама пострадали, плюс лекар и пилот. Тоест нещата са съобразени съобразно нуждите. Кугър има по принцип спецификации за превозване на ранени пациенти, но те са 6 на носилки и 10 седящи. Знаете, че такъв мащаб катастрофа много рядко ще се случи. Освен това, ако се приеме вариант с предоставянето на кугърите за медицински нужди, трябва да се помисли за тези 4 локации, които министър Каракачанов спомена, трябва там да се изградят хангари. Защото те не могат да стоят на открито. Това не са руските хеликоптери, които могат да ги хвърлиш на ливалата и да не се грижи повече за тях. Те изискват съхранение на закрито място, поддръжка, място за техници, за летателен персонал. Така че няма толкова лесно да станат нещата, колкото някои хора си представят. Понеже сте направили проучване, можете ли да ни кажете колко струва всъщност един медицински хеликоптер? Някъде около 7 милиона евро. 7 милиона за такъв, какъвто веднага идва и може да се използва веднага. Е, веднага няма, защото никой няма на склад като хеликоптер. Да, имам предвид, че не е нещо, което изисква някакъв много-много дълъг период от време, а ако трябва кугър да бъде пригоден, няма да се случи също бързо. И съвсем няма, даже може би по-дълго ще бъде периода, превръщането медицински вертолет, отколкото закупиме нови. Ние всъщност колко кугъра имаме в момента и колко от тях летят? В принцип България получила 12 вертолета кугър, в момента летят около 3. А могат ли и другите да бъдат въведени? Могат, да. Срещу какво? Трябва. При какви условия? Ми срещу пари. Пари и време. И то не малко, доколкото знам. Даже сега вече наближава момента, в който трябва да преминат през така наречения 15-годишна главна инспекция на Airbus, така ли е? Да, първият вече премина, борт 701, предстои още 5. Защото, както и министър Каракачанов заяви, в България може да не повече от 6 кугъра за военните си нужди. Но то дори това струва не малко. Цената на инспекцията била около 5 милиона лева, ако е правилно моя да справя. Експертите от Министерството на отбраната знаят по-добре. Те са подписали договора, така че горе-долу някъде толкова. Да, опитвам се да очертая някаква визия. Ако 5 милиона струва една инспекция на кугър, за да стане той годен за летене и прочее, пък казвате 7 милиона струва един истински медицински хеликоптер, просто да се види кое е по-изгодното и кое е по-редно да се направи най-малко. Толкова години не сме имали спасителна авиация, дайте сега да поставим на чиста и здрава основа. Да не се правят някои палиативни решения, които след това ще ни взедат по-скъпо. Вие, между другото, сте направили една справка. Аз ще помоля сега нашите колеги също да я покажат на нашите зрители, за да може и вие да я обясните. Това са двата срещани медицински хеликоптери в Европа, ЕЦ или H-135 и 145, и в средата е параметъра на нашия кугър. Предполагам, че вашите зрители могат да видят, че мощността на двигателите е много по-голяма.
Той е много по-голям като физически параметри, т.е. изисква по-голяма площадка, а поддръжката е много по-скъпа, така че сравнението е несравнимо. Да, ние се сещаме за това, когато стане дума за планинско спасяване, но както и от планинската спасителна служба неведнъж казаха, тук говорим изобщо за всякакви нужди, не само за планината, а всякакви медицински нужди, при които може да бъде въведен в експлоатация един такъв хеликоптер. Благодаря ви много за този коментар в нашето студио. Да, очакваме някакво решение. Надяваме се скоро, доколкото това е възможно. А не надявам се, понеже се чува в авиационните среди, че едни пишеманна авиационни търговци са приготвили вече хеликоптери, които да продадат на България. Да, надявам се да проведе честен открит търг и да се избере най-доброто. Най-малкото на това трябва да се надяваме, наистина, за да може всичко да е ясно и да е най-доброто, разбира се. Заети в морската индустрия в България поискаха да бъдат вакцинирани срещу COVID-19. Отваряме сега тази тема, която ще продължим и в минутите след 8 с професор Тодор Кантарджиев, защото знаете, вакцинационният план вече е в действие и има вече вакцинирани на първа линия, то не е малко медици. Но в някои от фирмите почти всички служители, като говорим за морската индустрия, са пожелали да се поставят ваксини и ако може да не изчакват своя ред, да мина дори и по-напред. Деян Михайлов сега и неговия събеседник ще ни разяснят защо. Здравейте! Добро утро. Оказва се, че наистина морските служители са едни от най-нетърпеливите да бъдат вакцинирани. От Българската морска камера дори са изпратили предложение до Министерството на здравеопазването тези служители да бъдат вакцинирани с приоритет. Защо е така? Сега ще разберем от заместник-председателя на Българската морска камера Свилен Крайчев. Добро утро, господин Крайчев. Здравейте, вам бързовито утро. Защо се бърза толкова много с вакцинацията на морските служители? Не, тук аз не мога да кажа, че става въпрос за някакво бързане. Става въпрос за това, че ние считаме, че тези хора, които работят по пристанището и посрещат чуждестранни кораби, работят всъщност на първа линия. И целта е да се предотврати навлизането на болести в територията на България. И заради това, поради тази причина, ние считаме, че това е нормално. Идеята излезе от агентите, от Българската асоциация на корабните брокери агенти. И съответно написахме това писмо, като разширихме естествено периметъра и на членовете на камерата. Написахме писмото до Министерството на здравеопазването с цел да обърнем внимание, че това е всъщност и потенциална заплаха. Това е всъщност цялата идея. А за кои точно служители става въпрос? Става въпрос за тези служители, които посрещат корабите и обработват корабите и имат контакт с екипажите. Това са агентите, това са пристанищни работници, докери, спедитори, службите също, гранична полиция, митница и така нататък. Но ние се концентрираме по-скоро към нашите членове. Направили сме едно проучване, защото считаме, че този акт трябва да бъде абсолютно доброволен. До сега общо взето са заявили първоначално около 100 бройки, след което около 200. На фона на наши няколко хиляди членове не е кой знае колко много, но от друга страна считаме, че не е и малко. А между другото, от някои от фирмите има доста фирми, които са с хора боледуващи. Има и, за съжаление, и починали. И това ни накара всъщност да се обърнем към Министерството на здравеопазването. Считаме, че този наш апел е по-скоро да обърнем внимание и те да включат в своите планове това нещо, защото естествено те да помислят за хората, които наистина са на първа линия. Това са лекарите, учителите, ако щете, нали? Но ако има и възможност, да бъдат и за нашите членове също. Да, благодаря ви. Морските работници очакват да чуят мнението и на професор Тодор Кантарджиев, дали могат да бъдат вмъкнати в някоя от фазите на вакцинацията. Това е от тук. Професор, чу този въпрос. Ще го попитаме след малко. Първо обаче новините с Юлия Наева. Продължаваме здравната тема в нашето предаване. За лечението, вакцинирането и важните неща, които вече се знаят за COVID-19 с категоричност, ще говорим в следващите минути с професор Тодор Кантарджиев, директор на Националния център по заразни и паразитни болести. Здравейте! Добро утро!
Преди малко вие чухте в прякото ни включване от Варна, пожелаха от хора морската администрация да минат малко по-напред в вакцинационния план. Възможно ли да има такова преразглеждане? Разбира се, тези неща са от компетентност по щаба за вакцинирането, където много опитни хора са направили този план, където, разбира се, не са пропуснати и работещите в критична инфраструктура. Това са хората, които осигуряват постоянното електричество, вода и, разбира се, вноса на важни за нашата икономика и население неща. Разбира се, тези неща се обсъждат и се работи по този план. Планът е много добър, защото не случайно много критици казват, защо сега учителите това. Ами, вижте какво. Тенденцията е. Първо, здравните работници, и то тези, които са на първа линия. След това, заведенията за хора с увреждания, трайни увреждания, старческите заведения, това е много важно, защото спомняте си дори през пролета случаите, които имахме в такива колективи. След което вече ще започне постепенно да се изпълнява този план и мисля, че трябва хората, които много желаят да се вакцинират, да малко да имат търпение, защото всичко става с времето си. Всеки ден повече от десетки писма получавам от учители. Просто трябва да се изчака, както някои служители в здравеопазването също изчакват своето вакциниране. Доволен ли сте вакцинирането в момента и с този ход, който вървим в момента? До средата на годината колко население ще бъде? Много хубав въпрос, защото вече критикари много се изказаха по въпроса. Ще ви кажа. С вчерашна дата се оказва, че вакцините, които сме получили според броя на населението, фактически у нас и вакцините, които са поставени при една много добра организация, са сравними с бройката вакцини, които са ставени в Финландия, в Чехия, в Холандия. Еми, извинявайте, когато сме сравними с тях, се радвам. Сега, получили сме относително по-малко вакцини. Колко по-малко, бе? Румънците до вчера бяха вакцинирали 4 души на 1000 души население, ние двама. Не е чак толкова с малко. Това са в хода на доставките и организацията, създадена от Министерство на здравеопазването, ще бъдат използвани всички вакцини. Вчера имах удоволствието по данни на националната нашата регулаторен орган, това е Агенцията за лекарства, нейният директор ми изпрати промяната, че ваксината на Pfizer могат 6 дози да се правят от един флакон. До сега правихме 5, но оказва се с промяна на регулацията, това, което остава и е в количество повече от 300 микролитъра, което, между другото, покачва с 20% броя на вакцинираните с тази вакцина. Да, това е важно уточнение, че просто има наистина достатъчно за шестима, а не се променя дозата, която се слага на всеки един. Не се променя въобще дозата. А най-важното за вакцините, според мен, трябва да се поговори малко за мутациите, защото хората са смутени, и то са смутени от неспециалисти. Затова настоятелно моля журналистите, когато интервюирате някой, питайте го, като се докторясва, лекар ли е, или е някакъв друг много важен специалист, но специалист, който трябва да говори за аминокиселини, а не за странични нежелани ефекти на ваксините. Мисля, че сте точно човек, който трябва да ни обясни и може да не ги обясни тези неща. Особено разликата между мутация и щам. Защото десетина години съм председател на така наречения експертен съвет по надзор на ваксинопрофилактиката. И всички ваксини, които се поставят в нашата страна и Министерството купува, все пак става по наши доклади, да поназнайваме нещо. Сега, най-важното в момента е дали ваксините, които се прилагат, могат да действат на генетичната линия, която се наложи в Великобритания, особено в югоизточните територии на страната, която попадна вече и в Съединените щати. Подобна мутация се получи съвсем независимо, без епидемична връзка, в
Съединените щати беше доказана. Говори се за две нови мутации. Една в Южна Африка, една в Япония. Първо да кажем мутация какво е. Всеки вирус, предавайки се от човек на човек за дълго време, променя своята генетика и мутира. Една част от мутациите, до сега са известни 4000 мутации на този нашия коронавирус, който тръгна от Ухан. 4000. Голяма част от тези мутации са такива, които не водят до промяна на неговите аминокисели, на неговите белтъци. Друга част водят до такава промяна, но не водят до промяна до неговата болестотворност, до неговия начин разпространение и въобще нямат нищо общо със здравето. Сега, когато стана тази мутация във Великобритания, тя стана около 20 септември. Британците чрез целогеномно секвениране октомври вече имаха данни за тази мутация и започна да се работи, започна да се говори, започна да се търси и във Великобритания се дават много пари за задълбочени изследвания. Всеки десети положителен резултат на човек с коронавирус, всеки десети, се целогеномно секвенира. Дори щатите, богатата, най-богатата и развита в медицинско отношение държава, правят от тях много по-малко. Има ли тази мутация в България, професоре? Сега ще ви кажа. Най-вероятно тази мутация има. От другата седмица започваме целогеномното секвениране, за да видим има ли я това, което предполагаме. Имаме косвени данни, не чрез секвениране, косвени данни на хора, които идваха от Великобритания. Знаете, нашата страна е поставена в такива икономически условия, че доста хора се идват от Великобритания, доста и учещи се в Великобритания имаме. При тях имаме косвени данни. Интересуваме дали в обществото вече е тръгнала. А сега да кажем за тая мутация. Фактически получи се една нова генетична линия B117. Това е британската генетична линия, така я наричам. Аз мисля, че е най-правилно, която получи голямо разпространение в Англия и вече тръгва по Европа. Тази мутация е в тази част на генома, която определя протеина, с който вируса се свърза за човешките клетки. Затова е много опасно. 23 са мутациите само в този пелтък, от които 18 са с промяна на аминокиселините. Но най-важното, което искам да кажа, което световно известни учени докладваха миналия четвъртък, днес сме четвъртък, миналия четвъртък на Европейската комисия. Направено е най-важното. Взета е кръв от хора вакцинирани с ваксината на Pfizer. Тази кръв унищожава новия мутирал британски вирус, новата генетична линия. Значи най-важното, ваксината действа. Но само на Pfizer категорично може да кажем. За сега на Pfizer и на Moderna. За сега на Pfizer и на Moderna. Сега, ако се очакват други мутации, то и Pfizer и Moderna са в състояние за 2 месеца да променят производството си и вече да произвеждат към новата голяма мутация. За сега няма нужда. Ваксината на Moderna, Pfizer и всичките ваксини, които в момента се разработват и са в последен етап, действат и на тази британска генетична линия, което е най-важното. За AstraZeneca също ли може да кажем? Същото може да кажем за AstraZeneca по повод английската мутация и разпространението на този нова генетична линия. AstraZeneca може да кажем нещо, което обаче смущава. Адекватният имунен отговор при пациентите не е 95%, които го имаме при Moderna и при Pfizer, а е доста по-нисък, затова някои държави, като Австралия, сериозно се замислят да купуват ли тези количества или да откажат, защото не е в състояние една ваксина, която прави имунитет в 60-70% от хората, за кратко време да направи така наречения колективен имунитет в обществото. Ние не сме ли поръчали най-много именно? Ние сме поръчали най-много, но нещо в момента не ви е обягнало и на вас. Европейската комисия покани руската ваксина да участва също.
евентуално с идеята на AstraZeneca, защото ваксините са принципно еднакви. Само че при AstraZeneca ваксината, носителя вируса е маймунски аденовирус, докато руската е човешки аденовирус. Една комбинация, едната ваксина да е с маймунски, едната да е с човешки, мисля, че би била в състояние да даде много висока ефективност. Само да го уточним това, в края на януари, ако не ме лъже паметта, ще трябва, да, Световната здравна организация ще проведе експертни консултации с, за коронавирусната инфекция Спутник 5. Това... Спутник В. А, извинявам се, В. Да, В. Точно така. Защото в извънредни ситуации. Точно така. В извънредни ситуации. Но какво означава това? Да се въведе руската ваксина или тя по някакъв да начин... Да се въведе руската ваксина, най-вероятно в комбинация с AstraZeneca. Едната ваксина руска, едната AstraZeneca. Защото руската ваксина, двете ваксини, които се слагат, са различни. Руската ваксина Спутник В са два различни човешки аденовируса, носители на ген на коронавирус. И са различни. Първата е различна от втората. Докато на Модерна и на Pfizer, която в момента вакцинираме българските медицински кадри, са еднакви двете ваксини. А китайската? Имаме някакви данни за нея. Сега, китайската ваксина, между другото, Китай има много сериозна наука, много сериозна вирусология. О, там тръгна сега... всичко, нека да си го припомним, сега ами, може би знаят. Да, да си го припомним. Не, и хубаво да си припомняме неща. Първото доказване в България беше пак в Националния център. Ама това е друг случай. Да. Добре. За Китай мога да кажа следното. Първо, китайците имат една ваксина, която е подобна на другите вирусни ваксини, които преди години ползвахме. Значи целият вирус, убит, ти го слагат и правиш антитела срещу всичките антигени на вируса. Докато всички останали ваксини, освен китайската, правиш антитела само срещу спайк протеина, този протеин, с който вируса се хваща за човешките клетки. Извинете, китайската за жива работи... ваксина ли говорим? Китайската не, тази не, жива не, ваксина не. Ли? Убита ваксина. Убита вирусна, цяло вирусна убита ваксина. Тя възможно това е също едната, да бъде въведена. Освен това, китайците имат и друга генно-инженерна, която е само на базата на протеините. И въобще в Китай много се вакцинира. За съжаление, нямаме изобилие на информация, но мога да ви кажа, след като си имунизират армията, а тя може би е с по-голяма численост от нашата страна, да ви кажа, значи ваксината действа, защото в такива ситуации, в обстановка на пандемия, никой не може да си позволи и най-малките съмнения за качествата на ваксината. Нещо повече, Световната здравна организация отдавна предупреди, че някои страни се презапасяват с ваксина. Това крие ли някаква опасност? Ами презапасяването е лошо, всичко го знаеме. Това, ако си купиш много олио, може да граняса. Горе-долу с ваксините, но ваксините специално за първи път съм свидетел аз, така като все пак човек, който се интересува, Европейския съюз и Европейската комисия направиха чудеса. Първо, според нуждите на държавите, направиха една обща поръчка към много фирми и мисля, че направиха много така, че европейците да бъдем до такава степен снабдени с ваксини, така че всеки желаещ да може да се имунизира и да можем да отстъпиме на съседни държави, които не са членове на Европейския съюз. Но прогнозите отново на СЗО и не само, че няма да има стаден имунитет и през 2021 дори с колективен ваксин. Имунитет, да, това го каза най-авторитетната за мен медицинска организация, Центъра по контрол на заболяванията в Атланта, щатите. Преди два дена направиха една хубава сметка с ваксините, които в момента се работи, защото правите сметка в щатите, вече милиони хора са ваксинирани. До средата на декември бяха ваксинирали 2 милиона. Значи вече са много напред, но необходимия имунитет няма да може да се направи в рамките на 2001 година. 2021. 2021 година, което не бива да ни отчаява, защото създаването на колективен имунитет чрез ваксина, големия брой, който все повече хора се излекуват от това заболяване, които също имат имунитет, и противоепидемичните мерки, меки, носене на маски и присъствие
с много хора да не се свързваме, мисля, че ще дадат ефекта и повярвайте ми, лятото ще имаме сериозно намаляване. В нашата страна. Говоря. Ами аз си говоря за нашата страна. Да. Тук съм учил, тук съм роден. Това е важно уточнение, защото, професоре, направи ли ви впечатление как от едната страна на мненията бяха в началото, сега сме малко в другата страна. От това по-скептично гледане на ваксините, сега говорим за това, че някой се прережда. Дайте ваксини, дайте ни сега ваксини, ето ви ваксини, а очаквайте, не са добре проверени. Ами вижте какво, Модерна, вчера дойде ваксината. Името на фирмата е от РНК. Последните три букви са РНК, РНА. Това е Модерна. Ами тя, да ви кажа, вече 20-ти години го работи в това отношение. Както и немската компания, която е с Pfizer, която прави ваксината, която вече стартирахме у нас. И те го правят това от години и може би тази технология на РНК-ови ваксини ще бъде бъдещето и за другите ваксини, за детски паралич, за дифтерия, за коклюш. Да, но тъй като ще има избор, и има и в момента между ваксини, кои ще бъдат избрани и кои не, затова и в началото ви питах за AstraZeneca, че сме поръчали повече от там. Гарантирано ли? AstraZeneca е хубава ваксината и ако се окаже, че има достатъчно процент на хора, създаващи имунитет от нея, няма да има никакъв проблем у нас да я ползваме. И мисля, че си я ползваме добре, защото тя е, както и руската ваксина, двете векторни ваксини, те са така, че тя не предизвиква заболяване. Вируса, който ни се вкарва, живия вирус с част от генома на коронавируса, няма да се размножава интензивно в хората и мисля, че ще свърши работа. Поначало създаването недоверие към ваксините от много години и да ви кажа, има традиции, даже с един колега епидемиолог, написахме една книга, която излезе миналата седмица и я напечатахме. Тази книга разглеждаме историята на антиваксиналните движения. Е, сега ще ви кажа нещо, което е страшна новина. Първите хора вакцинирани срещу едра шарка 1794 година, един от тях няма жив. Ма това е, ма замислете се, това е смайваш факт. Един не е оживял, бе, моля ви се. Добре, се чувствам за хумор неща, да погледаме това. Е такива неща, като се приказват. И то се приказват хората. Антиваксарите, както вие ги наричате, и както наистина някои някой хора ги наричат. Да. Аз никого не наричам, да, за да не ми кажа що. Но те питат и не получават отговор на основния въпрос. Колко имунитет създават? Колко ще се съхраниш ти? Ще се предпазиш, ако се вакцинираш? Ами, за сега имунитет е за месеци. За 7-8 месеца е доказан имунитета. Второ, много се спекулира с това, защото някои, които не са стигнали до така по-задните страници на учебниците по имунология, много държат на антителата и казват, нивото на антителата са критерии за наличие на имунитет. Такова нещо няма. Напротив, при всяко вакциниране, за всяка вакцина, аз ви говоря с опита от десетки, стотици години, нивото на антитела спадат, но при повторен контакт с антигена, конкретно вируса на коронавируса, антителата за много кратко време се повишават, както и клетките, които са убийци на заразените с вируса клетки. Та значи, нивото на антителата не е водещия критерий дали в момента работи ваксината или не. Най-важен е клетъчния имунитет и за сега имаме данни, че този клетъчен имунитет е траен. Както по-миналата година се доказа, казах го, никой не ме слуша, че се доказа, че има клетъчен имунитет за вирусните инфекции, които сме карали като деца или преди десетки години. Именно затова го наблюдаваме това при грипния вирус, че различни възрастови групи боледуват различно. Те, които сте по-младите, боледувате повече от някоя мутация на грипния вирус, който ние сме карали като деца. След малко ще си говорим отново за ваксините, защото ще видим в нашия ефир и ваксинирането с Модерна, което за сега ще само в София. То е много важно ваксиниране. Много е важно, да.
Ще го погледнем в Майчин дом, се очаква да бъде хубаво, дом. Нека да погледнем обаче и към лечението. Казахме вече Великобритания, споменахме във връзка с мутацията там. Но там сега има така мащабно изпитване на ново лечение, за да се спре развиването на тежки заболявания след COVID-19 и се предлага вдишването на протеин, наречен интерферон бета, който организъм произвежда при инфекция. Въпросът ми е, има ли наистина и търси ли се в момента типично лечение, било то изобщо за COVID-19? Разбира или се. Или се съсредоточи повече към ваксината? Ами, вижте какво, много добре го казахте, че интереса на науката се сменя. Както сега, като имаме сравнително добро лечение на спина, усилията за ваксина намаляват. 80-те години най-големи бяха усилията за ваксина за спина. Сега казвате, като имаме ваксина, дали е престанало да се мисли за лечение? Не. Тъй като пандемията е от една година, за 12 месеца се добиха много познания и за лечението, и както ви прави впечатление, потърсили медицинска помощ в началните етапи на коронавирусната инфекция, виждате, че сега много хора оздравяват много по-бързо и смъртността, или то правилно да кажеш, леталитета, която от една инфекция умрелите, това е леталитет, е много по-нисък. Сега, за интерферона мога да ви кажа следното. Само интерферон секунда, е само идеален да кажа, белтък. Понеже да. Анонсирах това, виждат и нашите зрители на живо и вакцинирането на първия пациент с Модерна от Майчин дом в София. Продължете, извинете за прекъсване. Да, защото в анонса беха казали Кантържия, ще ви каже кой е първият пациент. Не знам. Е, сега го виждам. И ако ми кажат как се казва, ще мога да ви да, кажа. Да, малко по-късно Татьяна Руданова, нашия репортер, ще включим с повече информация. Да, значи дишането на интерферон, разбира се, това е много добро. Интерферон, това е белтък, който нашите тъкани правят при всяка вирусна инфекция. И нещо, което трябва да се знае за коронавируса, че има при някои животинки, има много интересна система на интерферон. Това е при прилепите. Човек произвежда интерферон само когато има вирусна инфекция. Сега да речеме, ако караме някакъв аденовирус или риновирус, ние произвеждаме интерферон, който не специфично би потиснал и коронавирус, ако тръгнем да се заразяваме. При прилепчета обаче няма такъв контрол. Те винаги си произвеждат интерферон, затова при тях карат инфекциите, вирусните по-лесно. Тоест има някаква надежда в това лечение? Ама има, разбира се. Вижте какво, британската фундаментална наука не бива да е подценяване. Преди 20 години малко намариха парите там за фундаментални изследвания, но да ви кажа, такива институти съм виждал по време на специализацията си в Британия, което ми пада шапката. Да. Влизаш и виждаш портрета на последните трима директори, Нобелови лауреати. За това и го цитирах сега към Майчин дом и ще продължим с вас разговора след малко. Всички компетентни органи участвали в тази организация, безупречна бих казала. Защо вие решихте да си поставите ваксината? Вие работите на първа линия, доколкото разбрахме? Аз работя на първа линия и като отговорен човек смятам, че избрах, пък, както казах, най-доброто за себе си. Какво виждате в COVID отделението ежедневно? Какво бихте препоръчали на колегите си? Не ви разбрах. Какво виждате в COVID отделението ежедневно? Какво бихте препоръчали на хората, които имат някакви притеснения относно ваксините? Ами, бих препоръчала да следват моя пример. Но разбира се, това е акт на собствен избор. И не мога на всяка цена да ги задължа. Но бих им препоръчала да следват моя пример и смятам, че избрах най-доброто. Подходихте ли с някаква доза притеснение? Не, в никакъв случай. Аз съм медицинско лице и съм наясно с последиците, които всъщност се оказа, че няма такива. Надявам се голяма част от населението да разберат това. Вече около 150 души са се вакцинирали с тази вакцина на Pfizer. Защо вие избрахте тази на Moderna? Не съм разделяла ваксините. На първия етап, който вакцинирахме, избрахме да дадем предимство на по-възрастните колеги от лечебното заведение. Затова сега дойде моят ред и той дойде с вакцината Moderna. Може да кажете сред вашите колеги има ли съмнения сред лекарите? Има ли съмнения? Не бих казала. Има едно очаквателно поведение от гледна точка, пак казвам, на предимството на по-възрастните. Но в никакъв случай не бих казал, че има колебания от страна на медицинския персонал. Ние, работещите на първа линия, видяхме отблизо, директно и някои от нас индиректно, колко е трудна ситуацията и взехме това решение.
Иначе към момента нямате някакви притеснения, добре се чувствате? Абсолютно никакви притеснения нямам. Усмихната съм, щастлива и психически много по-спокойна. Прекрасно се чувствам, благодаря ви. Добре, видяхте и първи вакциниран в майчин дом с ваксината на Модерна. Свикнахме да виждаме този пример от медици. Свикнахме да задаваме въпроса, вие вакциниран ли сте и като начин за пример. Вас сигурно също ви питат много често, вакцинирахте ли се? Да, разбира се. А вие ме питате тук да се вакцинираме с българската ваксина, защото националната телевизия ни обеща тук, че банската ваксина... А, не. Момент, професоре. Аз си спомням това интервю. Ние не сме обещавали. Тук професор Отбан ни каза, че готвя такава. А, един професор Отбан, еми да. Той от 15 години казва, че ще направи ваксина за грипа. Какво стана с българската ваксина, знаете? Ами нищо. Сега ще ви кажа, на 5 се вакцинирах. Нямаше камери. С коя ваксина? Да ви покажа документ. На Pfizer, нали? На Pfizer ваксината, която имаше. И чакам в понеделник да бъдат поканени хората от националния център да бъдат вакцинирани. Добре. Аз ви опитах за българската ваксина, дали знаете. Ами българската ваксина, ми ще ви кажа, той има традиции в това отношение, защото всяка година се говори за българската ваксина за грип, която като си сложиш една ваксина и ще си никакъв грип, иначе ще ликвидираме грипа в световен мащаб. Не може да се говорят такива неща и още веднъж ви моля, ама моля ви, винаги питайте, доктор си, лекар ли си? Защото не може не лекар да говори за странични ефекти на ваксината, да говори за лекарствени взаимодействия на ваксината. Това си е работа на лекар, който в тази материя трябва да е поне от години. Да, важно е, разбира се. Нека да поговорим малко и за мерките в нашата страна. Има спад на заразените с COVID. Това е добрата новина. Има такава тенденция. Това е най-добрата новина. Вчера за първи път сме 135 на 100 000 заболяемост на 14-дневна заболяемост. Бехме 680, снощи сме 135. Сега ще ви кажа по области. В Кюстендил, където беха 1200 14-дневна, сега е 189. В Габрово, където беха 1250, сега са 108. Слава Богу, че нещата сработиха и затова ви моля, хора, носете маски, като сте на закрито и не се събирайте много хора. Слава Богу, вече сме 14-ти, нали? Значи, нова година добре сме изкарали, нямаме повишаване на заболяемост. Чакам тази седмица да видя ефекта от Иванов ден, Йорданов ден, защото, прощайте бе хора, не се събирайте много хора на закрито. Там става заразяването. То празниците продължават. Ами, заговори се за отпадане на някои мерки. Има ли шанс това да се случи и с кое ще се започне? За кои трагични мерки? Да не се обаждаме по телефона на полицията да ни пуска да си купиме хляб. Няма такава мерка. Не дайте така, професоре. Сега ще се върнат фактически, учениците това, което... в клас. Няма ли? Така. Ще се отворят ли ресторантите? Няма ли? Кога? Това са важни икономически въпроси. Ще може ли на бара да ходиме или само по маси? Това са много важни неща. Много важно. Това и за някои спортове, да. Дали в джудото ще може да се прави Томое на Ге или Яко Соко Ге и Ко. Само това са разни подробности, да. Които не са толкова важни. Сега, важното е, че за сега от четвърти минаха 10 дена, откакто забавачки, детски градини, ясли и началния курс до пети клас са на училище. Нямаме повишаване на заболеваемостта. Следващото, което се прави като разхлабване, това е сега някои неща, които трябва да се правят присъствено, ще бъдат правят присъствено и за големите ученици и за студентите, които са някакви присъствени практически занятия и прочее, но моля ви много да се спазват мерките. Значи на 20 минути трябва класната стая да се проветрява за една минута. Образованието е едната страна на нещата, но аз ви попитах и за економиката. А то е най-важното образованието. Без образование сме на никъде. Но браншове като ресторантьори, например, пострадаха доста. Ще се върви ли към отваряне и при някакви условия? Разбира се, ако се спазват мерките, ако има възможност. Сега при тези ниски температури няма да има възможности за широко отваряне и дълго работене на питейни заведения.
Защото доказано си е, че най-много се заразяват хора, когато се събират много хора, приказват високо и са в близък контакт на закрито. Ходят хората по магазините, а моловете? Еми, много е неприятно, че моловете трябваше да бъдат оставени закрити. След 31 януари ще се прецени. Добре. Благодаря ви много за това гостуване. Ще продължим нашия разговор, защото и тенденциите, надяваме се да продължат да бъдат и добри, да има още неща, които да кажем на нашите зрители. С нас и но и ние мъдро да си помагаме. Да, присъединявам се към този призив. Сега отиваме към Русе с нещо съвсем различно. Там общината започва да санкционира с 500 000 лева фирмите, отговарящи за чистотата на града, заради некачествено свършена работа. Сигналите за неизвозени боклуци са ежедневие, но Теодора Стамбулиев ще ни разкаже и сега повече. Да, добро утро. Наистина сигналите са доста. Те пристигат и при нас. Всъщност с нас е един от хората, които подадоха за последно сигнал за непочистени боклуци и неизпразнени контейнери. Госпожо Иванова, това само във вашия квартал ли е и какви са ви наблюденията? Ами наблюденията са, че не са само в нашия квартал, има ги повсеместно в изграда. Това е дело и на несъзнателни граждани, на клошари и на неправилно събран боклук от съответните фирми. Добре, вие лично, освен при нас, подавали ли сте сигнали до общината, какво се е случвало, от колко време е така и каква е тенденцията всъщност? Подобряват ли се, влошават ли се нещата? Официални сигнали до общината не съм подавала. Практически, откакто са тия новите контейнери, миризмата е по-усилена, защото капаците се отварят и не се затварят. Първо, и на мен ми е трудно като гражданин да го правя. Второ, всяко усилие и сякаш ни уморява и ни прави недисциплинирани. Вие лично виждали ли сте хора, които изхвърлят извън контейнерите да трупат боклуци? Ами, тъй като съм на работа през деня, обикновено не, но сутрин минавайки покрай контейнери за работа или вечер прибирайки се, често виждам изхвърлени турбички и оставени чантички, чували с дрехи и такива неща, които според мен не има там мястото. Контейнерите, където са за разделното сметосъбиране, например, често са препълнени с съответните, да, приблизително правилно събрани боклуци и няма кой да ги събере. Благодаря ви, това е вашето мнение, но сега с нас е началника на отдел екология към община Русе, госпожа Панкова. Госпожо Панкова, кои са най-честите нарушения, които срещате и защо за една година 500 000 лева санкции? Кои всъщност фирми така не си свършват достатъчно добре работата? Общо взето това са санкции, наложени на фирми, с които общината има сключен договор и се финансират от такса битови отпадъци на всички нас гражданите. Най-често се наблюдават нарушения във фирмата за обществена хигиена, която мете, мие и снегопочиства. Там не се заплаща за некачествено свършената работа, претендира се една сума, като в последствие ние налагаме санкция за некачествено изпълнение. На сметоизвождащата фирма се налагат санкции, когато след обслужването на контейнера не се почиства отстрани радиусът около съдовете. Често срещана практика ли е това? Какви са вашите наблюдения? Относно изпълнението на договорните отношения с фирмата, не са чести тези нарушения. По-скоро се получава натрупване извън съдовете от неправилното изхвърляне на отпадъците от гражданите. Тоест, хвърлят се отстрани до съда, не вътре в него. Сега, ясно е, че няма как да се следи всеки екип, всяка боклукчийска кола, но как се извършва контролът върху тях? Контролът върху сметоизвозващите фирми, на тях се плаща на базата на тонаж. Имаме 6 инспектора по чистота, които са, града е разделен на 6, и те контролират дейността на всички фирми. Те знаят графиците им и минават след тях и констатират дали има нарушение или няма. Постепенно започват да се въвеждат нови контейнери с специални капаци, които се отварят крачно, но има и нещо друго. Граждани се оплакват, че местата, където са били старите контейнери, вече не са същите. Разместени са, по-отдалечени са понякога. Какви са причините?
Новата система работи по абсолютно различен начин. Тя е с абсолютно различни контейнери, по-удобни, с по-удобни отвори. Но и самото сметоизвозване се извършва чрез друг начин. Те се вдигат отгоре, не както сега се изсипват от двама човека вътре в камиона. И следователно горе в лъча не трябва да има кабелни мрежи, не трябва да има дървета, защото те пречат за самото им извозване. И заради това, например, се слагат на 20 метра по-наляво, по-надясно или се сменят местата, но те не са много. Те са 5-6 локации, които са променени. В кои квартали всъщност се въведоха за първи път този тип нови контейнери? Ще има ли и на други места? Тъй като Чародейка и Дружба са най-удобни за по-габаритните автомобили, първо започнахме от там, поетапно и Здравец. В момента започнахме и с Възраждане. Така че смятаме да обхванем целия град, като накрая ще остане центъра заради най-тесните улици и инфраструктурата. Това всъщност води и до въвеждането на нов тип автомобили. Те могат ли да се движат, т.е. коли, могат ли да се движат в тези тесни улички? Какъв контрол ще се извършва върху неправилното паркиране в такива случаи? Неправилното паркиране се осъществява чрез вдигане на автомобилите с паяка, които са паркирани пред съдовете. Има възможност с новите да се вдига и над колата, но не практикуваме така все още. Благодаря ви. Освен това, ние се опитахме да се свържим с една от фирмите, които сметоизвозват. Те отказаха да застанат, но казаха, че има чести случаи, когато, примерно, тяхна машина или машини аварират и в такъв случай се налага да търсят заместители от други населени места. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. А сега към нещо друго, което е особено важно за шофьорите, защото с промяна на времето през последните седмици, обилните количества валежи от дъжд и сняг, пътя става все по-опасен, особено в ранните и късните часове от деня. Какво да правят шофьорите, когато тръгнат на път през зимния период и как да реагират на зимните условия? Стела Илиева с важна и полезна информация. Здравей, Стела! Здравейте! Най-често катастрофите през зимния период стават заради така наречения черен лед и заради невниманието на шофьорите, по-скоро подценяването на ситуацията. Какво да правим в такава ситуация? Въпрос към автомобилния състезател Румен Дунев. Добро утро! Добро утро! В такива ситуации най-важното е шофьорите да могат да предвиждат опасността. На първо място, когато се качват в автомобила, когато видят, че автомобилът е заскрежен, същата тази скреж, тя се намира долу на пътното платно, само че тя не се забелязва. Това е така наречения черен лед. Точно така. И с комбинация с ниските температури се получава този черен лед, който увеличава страшно много спирачния път, тъй като сцеплението рязко намалява. Има ли някакви други изненади, които поднася пътната обстановка през зимния период? Рано сутрин, късно вечер? Да, там където има подлези, надлези, мостове и виадукти. Обикновено въздушните маси, студените въздушни маси минават отгоре, минават отдолу и земята не може да топли настилката. Там е предпоставка за създаването на такива заледени участъци, като инцидента, който се случи преди два дена, където малко след моста на Околовръстното се получи много сериозна катастрофа. В такива ситуации хората, които вече са попаднали в нея, на първо място трябва да се измъкнат от ламаринения капан, да минат зад мантинелата на безопасно място, да включат аварийните светлини, за да предупредят останалите участници в движението, че има някакъв проблем на пътя и да изтичат възможно най-далече, за да могат да предупреждават останалите шофьори. Тъй като един автомобил, когато се засили със скорост и попадне върху лед, той става неуправляем и шофьора вътре става пътник в собствения си автомобил. Той нещата, които може да направи, са много ограничени. На първо място спирането може да е лош съветник, защото, както казахме, няма сцепление. По-скоро трябва да се опита с волана да заобиколи, ако има такава възможност. След това да търси по-голямо сцепление, ако се изнесе 50 см в ляво или в дясно. Обикновено в края на пътното платно има пясък, камъчета. Те помагат автомобила да получи сцепление и да спре. Важно да кажем, че всъщност не трябва да се натиска спирачката до край, защото става още по-голяма парзалка. И също ръчната спирачка. При съвременните автомобили те са екипирани с ABS. Когато ABS побутне педала на спирачката на шофьора, това е индикация, че той почва да губи сцепление и трябва да редуцира
сериозно скоростта, да спазва необходимата дистанция спрямо предния автомобил. Не препоръчвам използването на ръчна спирачка, тъй като с ръчната спирачка автомобила почва да се върти неконтролируемо за хора, които нямат опит. И ако се удари странично в шофьорската врата или в вратата на пасажера, може да се получат много по-големи травми на пътниците в автомобила. Затова използването на ръчна спирачка не препоръчвам. Може да покажем всъщност каква е разликата, тъй като казахте в предварителния разговор, че много е важно гумите. С какви гуми сме на пътя? За географските ширини, в които се намира България, моето лично мнение е, че зимата трябва да се използват зимни гуми. Освен, че каучука им е доста по-мек от тези на летните гуми, самата шарка на грайфера е така направена, че да може да има възможно най-добро сцепление на сняг и на лед. Гумата е доста мека. Тези ламелчета помагат да има възможно най-добър контакт с пъти и най-голямо сцепление. Когато има сцепление, може да говорим за безопасно шофиране. Сезонните гуми всъщност са добър вариант ли са? Според мен те са един компромис, който зимата нямаме максимално сцепление, а лятото, когато автомобилите се движат с по-високи скорости, също нямат необходимото сцепление, както една лятна гума. Каква дистанция е препоръчително да спазваме? Колкото повече се увеличава скоростта, толкова трябва да се увеличава и дистанцията между автомобилите. При скорости около 50 км трябва да има минимум 15 метра до предния автомобил. Ако трябва да обобщим, какво е най-важното, което трябва да направят шофьорите, когато излизат на пътя по време на зимния сезон? На първо място, пак повтарям, трябва да са много внимателни да усещат опасностите, тъй като попадайки в една такава ситуация, вариантите и нещата, които могат да направят, са много малко. Ако трябва да сравниме с скок от 10-ти етаж, все едно да скочат от 10-ти етаж и към 5-ти да се опитат да направят нещо, да се спасат, много малък е шанса. Какво трябва да проверим преди да излезем на път? По колата? Хубаво е да се направи зимна подготовка и тя трябва да стане преди началото на зимния сезон. Както вече споменахме, зимни гуми, чистачки, много е важна видимостта, тъй като често пъти стъклата се заскрежават. Парното на автомобила трябва да работи, за да могат стъклата да не се запотяват. Да се провери антифриза при необходимост, той да бъде сменен, да се зареди автомобила на казанчето за стъкломиещото устройство с зимна течност, тъй като лятната замръзва. Какъв съвет бихте дали на младите шофьори? Те все още нямат по-забързани реакции като по-опитните. Да не се поддават на емоциите, да трупат опит и безаварийни километри. Благодаря ви. Както разбрахте, важно е да спазваме дистанция, да помислим за своя живот, както и за на околните и възможно да може да предвидим дадена ситуация през зимния период, както също така и през цялата година. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Стела. Да, и може би най-важното все пак правило се остава да не наценяваме собствените си способности и разбира се да внимаваме и за околните. С нещо любопитно ще завършим днешното предаване. 120 години градски транспорт в столицата и по този повод на площад Александър Невски ще се състои изложение на превозни средства за обществен транспорт, както на реставрирани, така и на последно поколение транспортни средства, които обслужват градския транспорт в София и други европейски градове. След това всеки, който иска, може да се включи и в организираните турове с автобус или трамвай. Карина Караниотова ежедневно се вози на градския транспорт в София, защото не ползва от години своя личен автомобил. Нали така, Кари? Добро утро! Имаш ли си любим градски транспорт? Точно така. Точно така. Хриси, не използвам автомобил, а любимия ми транспорт е трамвая. Може би повечето хора в работоспособна възраст предпочитат метрото, но аз обичам да си разглеждам през трамвая. Любимата ми отсечка е в гората, когато влиза от площад журналист към семинарията. Ето тук виждаш, застанали сме до един Икарус от 87-ма година, а пък до него е един супер модерен електрически
бус. Точно какво е, сега предлагам да ни каже заместник кмета по транспорта на Столичната община, Кристиан Кръстев. Добро утро. Добро утро. Кажете първо за това най-модерния автобус, който виждаме. Тук все още го няма по софийските улици. Ще го видим ли? Когато започнахме организацията 120 годишната, която честа на всички работещи в градския транспорт и на всички софиянци, поканихме и както нашите настоящи превозвачи, така и всички останали производители на иновативни превозни средства, свързани с градския транспорт, ако искат да предоставят и да покажат техните превозни средства. Благодаря на колегите, няма да правим реклама, но този прекрасен iTram всъщност е, надявам се, едно от бъдещите превозни средства, които би трябвало да имаме, стига да участват в следващите доставки за автотранспорт. В момента в градския транспорт, наред с призивите да носим маска и мерките за коронавирус, се чува и призив да оставим личния си автомобил, че по-бързо може да пристигнем и с по-малко нерви, дори казват, с градския транспорт. Как ще става той все по-привлекателен за хората? Кажете какво се планира тази година? Планира се доставка на 25, да започне доставката на 25 трамвайни мотриси, да продължи доставката на 30 тролейбуса, с които на практика ще завършим изцяло иновирането на 100% от тролейбусния парк на терен. 30 електробуса също предстои да бъдат доставени, но не само това. Това не е само да купим нов градски транспорт, а и работим върху синхронизация, върху все повече бус ленти, върху намаляване интервалите на пътуване, за да може да бъде по-регулярно. Тоест, не може само да бъде иновиран градския транспорт или инфраструктурата. Това трябва да върви ръка за ръка, за да можем да имаме все по-качествен градски транспорт. В крайна сметка, колкото по-нов е градския транспорт, когато е климатизиран, по-удобен, респективно хората ще могат и ще предпочитат да слязат от автоличните си автомобили, от такситата, за да се возят на градския транспорт. В момента хората изключително много се вълнуват от темата за билетите и за това, че шофьорите все още не продават. Тук е и директора на Центъра за градска мобилност, но сега и вас ще ви попитам, ще има ли и повече места откъде да си купите? Планира ли се скоро шофьорите да почнат да продават или пък разчитате, че ще заработи до края на месеца електронната тикет система? Продажбата от шофьорите така или иначе е част от неразривна част от градския транспорт. Въпросът е, че към момента все пак те са изключително важни за нас и тяхният живот и здраве на първо място. Поради тази причина не се продават билети от тях. Помолил съм и на щаб на Софийския щаб, който обсъждаме COVID ситуацията, приоритетно съм изискал, ако е възможно, след вакцинирането на хората, които са на първа линия, да вакцинираме и шофьорите в градския транспорт, за да може да се продават билети. Както знаете, тук е и директор на Центъра за градска мобилност, но всъщност има много повече места от преди. Да, не се продава от шофьорите, но пък се продава в пощенски пунктове, в тото пунктове, в няколко вериги магазини, така че хората могат да си купят и 10 билетчета, за да могат да пътуват с редовен билет. Добре, да обобщиме как стане по-добър градският транспорт. Разбира се, с реновиране на парка, с по-добри трасета, по които да минават и автобуси, и тролей. И казахме и с намаляване все пак и на интервалите. Точно така. Трябва да се работи върху намаляване на интервалите и синхронизация между различните линии, които се движат по едни и същи трамвайни и автобусни трасета. И още веднъж може да повторим за нашите зрители днес къде могат да се повозят. Предполагаме, безплатни са тези тури. Разбира се. Днес точно след като приключим с това интервю, се качваме на този iTram. Ще се повозим до площад Възраждане, където оттам ще се качим на реновиран трамвай от 30-те години. Впоследствие в 11 часа ще могат да се повозят и на реновирания Икарус. И в 13 часа отново могат да се повозят на iTram, за да видят функционалностите и възможностите. А в неделя от 11, 12 и 13 часа от площад Възраждане ще тръгне панорамна обиколка пак на реставрираният от 30-те години трамвай, за да могат хората с техните деца или който има интерес да заповядат, за да видят какво сме направили. Разбира се, това не е само днес или следващите няколко дни. Предстоят редица мероприятия през тази година. Подготвяме музей на градския транспорт, който ще бъде на спирка Вишнева. Реновирани сме трамваи от
началото на века, за той ще бъде поставен като туристически информационен център в близост до женския пазар и още редица мероприятия. Следете ни и заповядайте отново. Добре, много ви благодаря. Знаете, за някои хора това е истинско хоби. Се интересуват от миналото на превозните средства, от миналото, както казахме, към бъдещето, пък все повече хора да предпочитат градския транспорт, по-малко вредни емисии, по-малко автомобили, повече хора по улиците. Благодаря ти, Кари. Да, който има възможност, нека да отиде сега пред площад Александър Невски и да разгледа всички тези превозни средства. Видяхме много любопитно от тях. Сега обаче ние се прехвърляме в студио 5. Там ни очакват Мария и Стефан, за да ни кажат какво са ни приготвили в 100% будни днес. Дън-дън, викаме трето студио. В такъв случай, Хриси, какво ще правиш в следващите 20 минути? Смятам, те кача на трамвай. Модерен или ретро, избери си. Добре, ще помисля. Няма какво да мислиш, поканата е отправена. Ние с Мария обаче ще се отправим на друго пътешествие. Пътешествие за мечтатели. 19 вдъхновяващи истории за хора със свободен дух, за по-осъзнато и здравословно използване на технологиите. А в началото на предаването очакваме при нас българският алпинист Дойчин Василев, който през 97-ма изкачва връх Еверест. С него ще си говорим за опасностите, които крие зимната планина, и то не каква да е планина, а връх като К2. Така че очакваме наистина един много интересен и много емоционален разговор, както и нашите зрители също да се включат в страниците ни във Фейсбук. Миро Морски от Джанго Зе отново на хоризонта. Бъдещият Илон Мъск от Родопите и, разбира се, най-важното нещо. Как да подредим дума си, ама за винаги, Хриси. Разбираш ли, имало такава рецепта, ще я видим в предаването. А това е моята тема за подредбата на дума. Със сигурност ще гледам, така че останете с БНТ, уважаеми зрители. Преди това, 9 часа ви чака Юлия Наева, за да ви каже новините по света у нас. До утре, точно в 6.